Здравейте, аз съм Тото и... Мали, изчупих това. Починаваме и го изчупих. И вие гледате при Тото в моя канал, Тото Йотов. А, така. Днес, мои гости, вие вече сте видяли, защото в... тук не е като в телевизията и вече има заглавие. И отгоре на заглавието, вие сте видели кой ми е гост. Но това, което аз искам да ви кажа, да изподеля моите лично мнение и отношение към него, а то е много важно, защото аз смятам, че човек, който при мен е днес на гости, той е съвременната революция в телевизията. Вие знаете, че аз не съм голям фен на телевизията, знаете, че оня ден бех водещ на шоуто на Слави. Да, много по-лесно, отколкото да водиш това предаване, брат. Значи бех водещ на шоуто на Слави за един ден. Яко е, но е много лесно, какво направим, Слави, извинявай. Знаете, че не съм фен на големите телевизии и на тия всичките работи, но човека, който е тук при мен, е истинска революция. Защо казвам, че е революция? Защото той. Когато гледам това, което той прави в телевизията, им чуш, че гледам нещо в социалките, им чуш, че гледам YouTube, човече. И си викам, ето това е номера, ето това е пениза. Да ходиш, да се движиш, да откриваш, да си в час, постоянно. Просто е интересно, има ентертеймент. Никога не съм си мислил, че в някаква част, която е от новините, мога да има някакъв вид ентертеймент. Е, да, обаче тук има огромен ентертеймент. Харесва ми за това, че той е успял да открие в това, което прави, че има място вътре в самото нещо, има място за още неща. Не е нужно да го направиш пред екран, мога да направиш на екопатек, което е велико, това е велико. Мога да направиш от Делта Планер, мога да направиш от всякъде човек. Това е новия подход. Ако телевизиите имат повече хора като него, да, тогава бих гледал. Може би и вие бихте гледали. Тогава би било по-интересно, по-вълнуващо. Телевизията е стерилна, а човека, който е тук, не. За какво говорим? Колко е различно? Не, търпен си говоря с него не само защото според мен той е последното интересно нещо в телевизията, което се случва, а и факта, че той е направил един много интересен интервюто с, бих казал, топ менеджерите в Yahoo, в Google. Ти ще му поправиш после, ако не е така. И той е говорил с шефа на социалките. Ето, като говорим за това. Той е целия в интернет. Някак си така, той е подготвен, готов е да бъде в интернет. Обаче защо? Защо си избрал телевизията? И защо е избрал това нещо да прави? Имам толкова много въпроси към единственото, последното вълнуващо нещо в телевизията. Нещо, което, ако каже чао, телевизията умира. Така че, при мен е спасителя на телевизията. Звучи ужасно. Аз нямам нужда от този. Но, имам нужда да си говоря с него. Надявам се един ден да го видя тук при мен. Последният човек, който ме вълнува в телевизията, а именно Ники Василковски! Ники, верно? Верно? Ти! Ники, здраве! Здраве, аз направо не знам какво да кажа, бати. Човек, аз така те чувствам. Какво? Да. Притесняваш се за ебатито ли? Тук е време, ти кажа, аз много често псувам преди живи включвания. Верно. Ама такова от някакви нерви, ситуацията, в която ме е поставил, нали, там съответния продуцент. И съм си мислил кога ли ще направя грешката, без да искам да вляза в ефир с нещо, като това, което казах. Ти времето, копа леко време. Защото тук не е фатално, обаче там е фатално. Да. Ма би било много сбъл. Представи си как започва времето. Той е имало такива попадения, един мой колега от една друга телевизия си го каза. За повод нещо от Съединените щати включване. Айде да не го цитирам сега. Че... И той вика, бах ти тъпото време, копале. Какво пак да фали? Нещо подобно. А той каза времето фаляска. Пак снег! Пак снег! За какво ма гледате? Нали, така. По принцип, тебе ти ли идва около така зимата или там в някакво време, което се повтаря постоянно, просто да станеш и да кажеш, пак е слънце, лято е, какво гледате? Гасете, аз много пъти го казвам това по телевизора сутрин, времето днес ще е скучно. Да, верно. И реално е така. Бе, и затова вкарваш някакви неща, за да бъда интересен като теб, както ти го правиш. Братко, бяхте гледал, аз гледам пък, от телевизията гледам нова телевизия. Това да направя, такова е. И един ден попадам пак на времето, нали? И гледам тебе и ти казваш, свършва времето и ти кажеш, и ако не ви е омръзнало от мене или пък очаквате, че се смени времето вечерта, гледайте ма пак в нощната емисия. Аз съм такъв. Той е прав. Времето няма да се смени до вечера, нали? Да, трябва човек да вкарва някакви интересни неща, защото времето, ето, ще си отвориш телефона и ще видиш какво ще е времето. Исках, аз няма да кажа нещо много по-различно, освен че ще го отсветя с някакви палави циклончета, някакви фронтове там, които баба ми, да речем, няма нищо да разбере от тях, но все пак ще си каже, и гледай го, това момче знае нещо. Аз винаги съм се чудил за какво говорят с такива циклони, такова толкова сложно, а то било забави. Не, аз лично да ти кажа, аз се опитвам все пак да обясня по някакъв начин, така че майка ми, баба ми, да могат да
да им дойде в главата все пак на какво се дължи то от дъжд, тая градушка, да, която е ударила днес. Между другото, това, което го кажеш, е много интересно, защото ние като си пътуваме с жената, аз обичам да пътуваме, и пътуваме и гледаме какво е времето, нали? И като тръгнем с колата, аз си викам: Ники, днес какво каза? Ти си станал нарицателен човек за времето. Викам: какво каза днеска, Ники, ще вали ли, няма ли вали? И това е много интересно. Значи, последното нещо такова, което си спомням, беше Чулаков, той е от BTV. Да, но, признал съм го и аз. Но той беше нарицателно. Е, какво каза Чулаков, днес ще вали, нали? Преди това беше... ще вали... Да. Така го имитирам, брат. Просто... В интерес на истината, Емо Чулаков, да, познаваме с него, той вкара хумора за първи път. Той направи тази революция, да, той беше първи, безспорно. Да. Аз това, което се опитвам, първо да не приличам чак толкова на него, все пак не обичам да копирам неща. Виж са, той не е измислил хумора. Но аз се опитвам да вкарам допълнителните неща в прогнозите. Това, имало, което ти казваш, елемента на социалната мрежа, това, което хората, да, са постнали някъде, което им е направило някакво впечатление. И за сега се получава, сега, моето скромно мнение. Ами, не знам, според мен се получава и то доста, брат, щом... Кога си мислил, че някъде в подкаст... Искаш ли да ти си пъдаш? Гледам, че още имаш. Абе, капни малко. Ама ще ти наде. Ето, добре. Времето е пивко. Ти знаеш какво е времето. Между другото, много ти благодаря, че... Не, защото ти днес... имахме оговорка за много по-рано, обаче ти... Случи се така, че трябваше да... заместваш, не така? Какво заместваш? Да, замествам колежката, която е леко болна и трябва да се оправи се пак. Ма какво чете тя? Времето. Времето ли? За времето, да, ли? А, да, не си... Една викам... красива моя колежка, наречена Лора Георгиева. А, Лора Георгиева. Ти учи ли си метеорология? Не. Аз съм абсолютно самоук. Верно. Сега, верно, че 10 години съм чел, така съвсем... Не е много, да, не е много да не знаеш, 10 години, Да, но нямам тази диплома, която, приема, бих получил в Софийския университет, mm-hmm, или там, където има такава специалност, метеорология. Но пък аз и не парадирам с това. Много, mm-hmm, пъти съм дори го така наблягал, че... Не, аз разбирам, аз съм любител метеоролог. Дори съм горд с това, обаче. Има такова изречение. Такова се усещане. Но пък бабите, като ме срещнат на улицата, да, ми казват: Абе, Ники, само ти познаваш. Така, че... така, само ти и телефона. Аз това ще я кажа. Има ли нужда да ти изпращат от метеорологичната станция, например, какво ще бъде времето, или влизаш просто в телефона и гледаш, ага, да, ясно, добре, окей, пускай камерата. Ще мали ти гордък. Не, аз между другото не се ръководя по тези популярните приложения, които, mm-hmm, всеки има на своя телефон, mm-hmm, но бръщам внимание на едни така по-специализирани карти, където са тия фронтове и циклони, за, да, които става въпрос. Да. Въздушни течения, налягания и така нататък. Малко по-експертна уж прогноза се опитвам да направя. Но като каза за данните, които ги правят в НИМХ, mm-hmm, и които ги дават на всички телевизии и радиа, те са необходими, тъй като нашите системи работят с тях. Тия, да, карти, нали, до мен, като излезе една карта и слънца и температури, те идват от там. А всичко останало аз вече си го правя като прогноз. Затова отивам в 3:30 на работа сутрин, за да мога до 6 часа. И ето сега, хората, които няма как да разберат, в момента е 8, мисля, че 8 и нещо, даже сигурно минава. Към 9 часа е. Той е станал в 4 да ходи на работа и в момента е 9 часа и много сме ти благодарен, защото 9 часа не е много за другите хора, но за тия, които са станали в 4, то не е днес. А по принцип стават в толкова... Това е всеки божи шибан ден. Е, това съм се чудил, човек. Викам, това е... Сега разни изследвания са доказали, че човек сутрин става, пие си кафето, ходи до... прави ти гели до туалетната, обаче иска междувременно да чуе там, ще вали ли, няма иска, да вали, че вали ли, няма да вали. Че вали ли, няма да вали. Бяха, аз поне така ги помня, те бяха моите идоли на времето. Ето, Любка Кумчева и, да, Минчо Празно. Те празен бяха двамата. То нямаше какво. Други не помня. Но, а ти си се запалил по това, така ли? Ами, да, спочнах по принцип в новините като репортер на тема бедствия, наводнения и така нататък. Да, кажи слоган. Ти имаш твой слоган. За мен имаш ти, си човек, който има такава паразитна фраза като скалата, като кечистите. Ти си имаш паразитна фраза. Ти ли ще кажеш, или аз ще я кажа, искаш аз да я кажа. Кажи. Защото ти мога да видим как си обърна внимание. Ти мога да си обърна внимание. Аз си я интерпретирам, добре. Аз съм там, където е бурята. Да. Много точно казвам. Ти гониш бурята, човек. Ти си винаги в епицентър. Еми, то всяко лято, те колегите си ме знаят в телевизията, като почне да гърми и да трещи навън, Никито вече е на покрива с телефона и се опитва да оцелее между светкавиците да снима. Между другото, това беше голяма революция тогава. Майка ми се обади по телефона и ми вика:
ти гледаш и Нова телевизия? Викам, да, ти гледаш и Времето там. Викам, да. Значи има, има един, вика, дето е много откачен. Вика, и постоянно е там, където вали, гърми, вика, като се едно, че гледаш американски филм. Ами то не е за всеки. Сега мен лично ми харесва. Даже днес по това земетресение в Гърция, Северна Македония, там където да. Са го усетили, ми дойде в... Си говорихме с колегите и ми дойде в главата това, че аз всъщност обичам земетресенията. Когато ме тресне, когато тресне всъщност, да. Аз изпитвам някакъв такъв по-особен, може би, адреналин. Не знам дали това е правилната дума. И ми е приятно. Ти остави всичкото ми, ми е приятно. Аз съм изпитвал само един път едно земетресение. Тук в София мисля, че има... Пернишкото земетресение през 2014. Вече не помня кога беше. На моя рожден ден, на връх рождения. Кажи честно. Аз тогава... тък му бях приключил с пивкото време. Бях си легнал да. В леглото и като раздруса това. Ето така бях и аз. И аз така викам, ще падна от леглото и към какво ми става, какво са върта. И само по време, че това е беля, не си е работа. Беше силничко, аз тогава помня, че станах, нали, нормално станах, те почнаха да пищат някакви хора там. Всички бог, бяха пред бока ми голи. Да, излязоха по пижами и по такова. Да. Е, моите комшини нямаха пижами. Аз си изпуших една цигара на балкона, легнах си обратно, да. Защото вече така бях малко на... Да, а и ти знаеш, че ако има вторичен, ще е много по-лек. Имаше вторичен, имаш... той беше, ако не се лъжа, малко по-силен, поне по-силно се усети така... от първия. Не, бил си по-буден, защото да, аз вторият не съм го усетил. Почнаха звънят колеги, Ники, заминаваш за Перник, там страшна работа. И, така. И ти спомнеш си го това, когато отидеш в Перник там и какво такова? Там те, бяха беше... изпопадали комини, някакви хора и там по... по пътищата излезли да се да. Спасяват, паника. Има хора, които имат голям страх към такива неща, съвсем основателно. И ти в такъв момент, като си там на място, изпитваш някаква тежка съпричастност. Това няма как да останеш. Съпричастност няма как. Няма как да останеш. Може би не, не със земетресението е най-точния пример. В Мизия, когато бяха нещата на наводнението. Извинявай, така... само аз ще кажа. Брат, ето това беше момента, в който аз ти станах фен. Ти си в Мизия, понеже ти кажеш, сега ще си изпитал съпричастност. Обаче аз спомням едно изречение от там. Чак да ви завиди човек, че гледате Апокалипсис от първия ред. Хората са издавили. То са залело до бяла слатина. Разбираш ли? То има вода копене на места, дет никога не е имало вода. Човек вика да ви завиди, че гледате Апокалипсис от първия ред. И аз го гледам това и викам. То не го слуша главата. Кам ти не го слуша главата. Да. Дули. Велико. Да, да. Ох, за Мизия. Тук обаче историята на тази снимка е малко по-друга. Така ли? Каква е историята на тази снимка? Дули я да намерил Евгений. Да приключа с Мизия, като стана въпрос. Да. Освен тая реплика, аз там ревах съвсем да. Искрено. Ревах с хората. Верно ли, брат? Просто то ти идва от скала да си, от метал да си, като видиш как един дядо на 80 ето, години се дави и ти му подаваш ръка и го спасяваш този човек. Аз съм ревал, ама така като малко дете, съвсем искрено. Не само там, и по други ситуации има подобни да. Случаи. Верно. Тегаво е. Не е толкова весело, то да, нали, избивате понякога някоя глупост да кажеш, но в същото не. Време няма човек, колкото и да си хладнокръвен с тия хора, когато има такава ситуация, ти е тъжно. Да, бе, погледите им, виждаш, че наистина остават без домове, брат. То това е. А това какъв е случаето? Защо? Това, ако не се лъжа, защото може и да бъркам. И правихме по повод нашата работа, една фотосесия на да. Река Искър тук до Нови Искър. До Нови Искър да. Има едно такова уширение и тогава бяха направили за фотосесията, наслагали някакви неща, уж наводнение станало и ние там с колегите нали, ни снимаха. Да. Работата е, че телевизията тогава да. Не беше уговорила разпръскването на тия неща с може би община или власти. Да. И снимаме ни, правим фотосесии, по едно време идват от общинска служба някаква си. Пичо, ако да. Правите тук, как сте разхвърляли тук тия бокуци, кой ще ги чисти после? И щяха, даже не съм сигурен дали не са ни глобили за тая фотосесия. Кажи, това е било фотосесия? Да, да. Ако не се лъжа, защото тогава такова беше облеклото. Да. И горе-долу така беше атмосферата. А ние си викаме, гледай на какво бедствие е отишъл това. Е, не, за хубави снимки трябва да се направят. Да, и там викаме, паркирал е там. И сега не мога си тръгне и са го снимали в гръб как отключва колата. Тек, мисля, тек. Че от... Ники, нашия монтажист са Хаджи и Евгения, те много те харесват, са ти подготвили едно видео, което искаме да ти пуснем. И това е страхотно видео, браво на Хаджи, браво на това, ти ще си скефиш много
Момчета, момичета, цветя, момичета, момчета, имаш някога. Пускай да видим на Ники видеото. Добро утро, ако помните вчера какво беше времето, днес ще е почти същото. Ако ето някой не помни, иначе е прекалил с пиенето през вчера. Що на повторя човек е счупи тръгнен с часовник. Това часовник. С манивела вдигаме два огромни топуза. Даваш един оборот, аз ще го оправдам вече. Настъпва кулминацията. Време е да пуснем часовника, който вече е настроен час напред спрямо астрономическото време. Бута е да, независимо. Бута е да, давай. Това е началото на новото време. Това е началото. Да, да, новото часово време. А когато пожарът се разрази върху, по-добре човек просто да бяга, тъй като... Гей, къде отишъл, бе, брат? Напредва доста бързо. Гей, къде отишъл? За времето на живо, разбира се, от едно от най-снежните места в този момент, прохода Петрохан. Хубава бяла приказка, снежна покривка, може би вече 20-25 см. Абе, слушам аз сутринта в прогнозите за времето, ще тяло да бъде студено. Той слуша. Ще ни да духат някакви ветрове, циклони, фронтове. Та викам си, може и аз да позачистя едно местенце тук за един зимен плаж. Минус 8 беше в момента. Това е минус 8 градуса. И ти си по плечата. Да, Централна Стара планина, разбира се, и пред Балкана, възможно е съвсем леко да подмокри. Опа е това. Ангелчето бате. Това е Озарино. Признавам си, ледена, може би около 2 градуса над нулата, но преживяването определено се струва. Мисля, че беше минус 11 навън. Минус 11 навън и си влезнал в искъра. Е, водата е около 2 градуса. Температурите остават в познатия диапазон 23-24 градуса в западните части на страната, до към 30 градуса. Качули се. Ей, му майк! Ти нямаш, ти нямаш никакъв такова. Аз това съм Скотки. Ти се убиеш, бе, бе. Заради този момент вече не мога да карам ски никога. Верно ли си счупил крака на това последното? Верно ли си счупил крака на последното? Не го счупих, обаче разтеглих нещо в коляното. Не съм специалист, не знам какво са разтегли, някакви връзки там. Обаче са на такова място в коляното, че не мога вече да... Няма да се възстанови. Ми казаха, пич, по-добре вече ски, сноуборд, забрави за това. Вече само на пликче. Аз не, че съм бил кой знае какъв карач. Обаче обичах от време на време да си... Карач, скиор, карач. И сега вече не мога караш ски. Ми няма караш, ще караш с плика и... Караме всяка вечер 3 по 100 грама. 3 по 100 и да легаме. Между другото, там викаш, къде ти се качил горе и си по пликчета и ринеш снег на покрива на блока, това е отличният инстаграм. Да, това предизвикаме един приятел, който преди това предния ден го беше направил при същата температура. Нещо ринеш там, гол. Викам си, дай аз да се пробвам да видим дали ще издържа. Студено е, нали? Аз деяна на студ, по принцип. Носиш. Аз съм, гледам, там тичаш по край огъня, да я неши на топо. Дори бяхме се уговорили с един колега при 2 години да ходим в селцето Оймякон в Сибир, където пада до минус 72 градуса температурата. Минус 72 градуса. Обаче в последния момент нещо, там имаше проблем с организацията и не успяхме да отидем, за което много ме е яд. Ти си ентусиазм, брат. Където ти смятай телефони и фотоапарати, нищо не може да работи. Аз доколкото знам, като кажеш, че дияниш на студ, тук имаме снимка, на която са ти замръзнали мустаците и миглите, човек. Доколкото знам, тук си замръзнал. Това нещо вече съм забравил, но да, замръзваш някакъв момент. Особено сега хората, може би не знам дали доколко знаят технологията на живите включвания. Ти стоиш 20 минути преди да те включат, стоиш там с микрофона, вече си замръзнал, не можеш да кажеш името. И те ти казват... Изчака още малко да мине рекламата, нали? Да. Абе, хора, каква реклама? Аз ще замръзна, бе, да го е. Да. Да, ти е тук реклама. Зеле, майко мило. Това стоене преди живите включвания, понякога то живо месо не остава по тебе, ако е много студено. Ставаш лед. Ставаш лед, буквално. Ако пък вали сняг, съответно ставаш снежен човек. Такива моменти има. И добре, де, това как ти носи... Как задоволство, брат, да продължаваш да го правиш. Има очевидно нещо друго. Теб как ти носи задоволство да пееш? Аз си седа на топо, казвам клапа и почваме. Различни хора. Това е лудо. Направо не знам. Не мога, аз човек не мога да се затворя. Аз не мога да стоя на едно място. Това ми е големия проблем в живота.
Верно ли? Може би затова не мога да си така събера семейно гнездо. Между другото, ти като кажеш семейно гнездо, ти имаш двама братя. Да. Не знам реда обаче. Ти голям, малък, среден. Аз съм най-големия. Най-дъртото куче съм аз. Значи затова не те свърта на едно место. Те постоянно са правили пакости. Ти трябва нещо да правиш. Ти си най-големия. Най-големия през 4 години сме те. През 4 надолу. Те къде са? Къде са? В България ли? Ами единият е в София, счетоводител, другият е в момента в Плевен, беше в Великобритания дълго време, се занимаваше там с някакви неща. Плевен да ги е. Аз съм живял в Плевен, моля ви се как. 17 години. Ти си от Троян, доколкото знам. От Троян до първите 7 години в Троян. А, ти като малък. След това в Плевен там. Си живял в Плевен? Къде си живял в Плевен? Дружба. Дружба, моля ви сега. Този е от Плевен, той е ето там Любака и той е от Плевен. Вие събрахте тук плевенчани. Това е врачанско шоу, аре малко! Да ге. Ева и си врачанин. Да, ти си бил, значи там си учил, там си завършил, къде си учил? Да, помня уния люти зими в Плевен. Леле и за духа ония северняк там, помнят ги тук твоите колеги. Тъпа, тия са млади. Между другото сме открили човек по-възрастен от Дули. А, да. Значи, не знам вие тук дали. Всеки един от вас е готов да даде предположение Ники на колко години е. Защото аз дадох предположение и бях такъв, моля? Не, ти, Дули, на колко години смяташ, че е Ники? Забрави факта, че съм ти казал, че е по-стар от тея. Набор да ми? Да ти е набор. Не. Наистина би му дал да ти е набор. Не. Мати ти? Ми некъде около него да е 2-3 години. Аз му казах, че е на 33. Аз казах, че е на 33. Той е на 43. На 42 или 3? И 3. На 43, бе! Даже гоним 44-та вече. Никакъв шанс! 7-8! 10 години плюс ме. 10 години отгоре. 7-8 и ще си паднала. Някой казват балкански ген. Да, Троян. Ама не знам дали е така. Защото аз живея възможно най-нездравословния живот, който може да се живее. Да, истина. Ето виждаш къде обикалям какво правя. Ама това е най-малката част от всичко. Къде си учил първо? Че забравя да питам. Интелект. В финансово-стопанската гимназия. Това не е ли покрай... Дружба. Вече дружба преди беше в Сторгозия първите години, да. Когато беше още експериментално училище, когато аз имах така шанс да уча. Да, и се води в Сторгозия, се е возил. Се е водил. Сега сега вече е в дружба там нова сграда. Преди деляхме една сграда с математическата гимназия там. Ама тя природа, ПМГ? Или само математическа? МГ само. Само МГ. Абе, готин край Плевен и направо аз не разбирам Плевен как генерира толкова много хора, брат. Просто не разбирам какво има в този град. Каквото цъкна в телевизията, той е от Плевен. Е, Халваджан от Плевен. Слави от Плевен. Гери Малкоданска от Плевен. Гери Малкоданска от Плевен. Гала от Плевен. Да, бе, аз Слави. И много и певци. Любо, не е ли от Плевен и той? Любо Киров. Да. Любо Киров от Плевен. Да, учил в Троян. Цецка Цачева от Плевен, бе, брат. Моля ви се. Всичко е от Плевен. Аз съм такъв. Как е, и хората около мен, ето и то от Плевен, то от Плевен съм такъв. Как може този град да генерира толкова много хора, които да са качествен материал? Аз съм много приятно впечатлен. Абе, от всеки край на България има качествен материал. Да, бе, да, съгласен дори съм. От говоря Враца, медийно, дето, нали, говорят Враца, как Гарга не каца, не, как не знам си какво. Изключително красив и интересен град. Между с много история, с доста добре подреден център. Скоро, нали, бях много. Така, имах повече време във Враца, се поразмърдам. Да. Но какво ти разправям, да. Преди няколко дни бях, даже видях кмета точно на центъра на същите плочки, дето ги е направил. Говорих си с него, той човека вече е много измъчен, ама това е жертвата. За да мога да имаме хубав център, да имаме хубава, сега зимна площадка имаше много хубава, много хубаво беше направено, уютно, да си направи водния цикъл, изисква много нерви. И му викам, ей, честита, викам за много години. И той човечица вика за много години. Викам, а какво ти е, бе? Викам, дай малко. Той е млад мъж. Много Калин, е трудно си, гледа, кмет. Поздрави. Да. И... Щото трябва да се съобразяваш с всяка една централна власт, независимо от каква партийно цветена е. Да, да. Ето трябва, това е, да. Да. И ако си обичаш града и въобще региона, да. Независимо каква партийна принадлежност имаш, трябва да се грижиш за този район. Да, според мен той е повече така. Той си обича това. Да. Иска са там Балкана ти ходи. Личи, то личи. Гледах, че си, гледах, че беше на екопатеките във Враца, които са много красиви горе. Най-вероятно си минал там по края един лифт, дето той е изоставен от 200 години. И то да ти се скъса сърцето. Да. Не се лъжа към ком. Точно, да. И той е много красив, много хубаво направен през не, Балкана. Не, ком, друго беше, Пършевицата.
Е, да, да, то към Леденика, да. И към Пършевицата, там се завива. Да. Да. И той сега иска да възстанови лифта, тоя лифт от 20 години, 30 години, не работи сигурно. Обаче много изисква много нерви, много живота му. Така де. Но тебе как ти хрумна това да отидеш на тая екопатека? И не само на нея. Как приема в телевизията? Аз по принцип, пак, нали, връщаме нещата към социалните мрежи. Да. Във Фейсбук с служебния си профил, трябва да отбележа, че нямам личен. Казвам, че ровя постоянно по някакви такива туристически групи. Това, което хората ходят, гледат, снимат, и като ми хареса някакво място, хващам си чукалата и тая чантичка, в която е всичко, което ми трябва в този живот. Да. И тръгвам, отивам, нали, прочета преди това, поинтересувам се малко от историята на конкретните там забележителности или някакви места, където отивам. Добре, аз не обичам да пътуваме така. По същия начин. Взимам една раница, жената и тръгваме. И после отиваме някъде и така пак гледаме пак в медиите, в социалните, гледаме кой къде е ходил, къде е, какво, или аз се сещам нещо от дете, бех завел жена ми един път на Искърското дефиле, гара Бов, има една гара там. Това е, гара Бов се казва селото, селото се казва Бов, но е известно като гара Бов. И селото е вътре в Балкана и стадиона е между скали, е така. От тази страна е една огромна скала и почва веднага тревата на стадиона, брат. Да, ходил съм. И тук има една река, и някакво безкрайно красиво място. Това ще я ти кажа, кажи ми... Точно там пък има една такава панорамна площадка с беседка отгоре. Точно така, на има, да. Толкова и с едно малко е водопадче. Много е яко там. Да, просто жестоко място. Страшни красоти. Е, това ще я ти кажа, можеш и да ми кажеш, е така, примерно, тото е там, трябва да идете, човече. О, да, и редовно ме питат мои приятели. Верно. И колеги. Дай ми съвет, къде да отида този уикенд. Uh-huh. И аз давам някакви идеи спрямо и времето. Всяко вали в Западна България, нормално човек да тръгне малко по-наисток. А виж, той знае и къде ще вали. Еми... Е, това да овера. Значи, трябва да си направиш сайт туристически гайд. Отидете днес на запад, ще вали в изток. Да, ще вали на изток, отидете на запад. На запад какво мога видите? Тук почета. Да, Врачански Балкан, ей така си надолу, към Сандански, ей какво си. Има местенца, които си струва човек да види. Трябва всеки един българин да ги види. Нали? Между другото, като кажеш всеки един българин, всеки един българин тебе те гледа сутрин, обед, вечер или когато те замества някой. Нали? Но ти, доколкото знам, това е твое твърдение. Твоята мечта била да си работиш в Нова телевизия. Да, не че съм получавал кой знае колко покани за други места, но аз си обичам мястото, Нова телевизия, да, в случая. Да. Как, добре, ти с какво си искал да се занимаваш тогава в Нова телевизия? Си кажа, искам да съм... Ами, не, то аз попаднах случайно, между другото, в Нова телевизия. Така? Живота ме изхвърли в Нова телевизия. Да, бе. Ами, аз на времето работех, ти може би я помниш, имаше една телевизия ММ, музикална. Да. Така, да. Там правех разни класации, документалистики и така нататък. Да, бе! Появи се един англичанин, Дидие Штосел, който дълго време беше шефче на Нова телевизия, който купи на времето първо ММ. Така? След това купи Диема, нали, каналите на Диема, и ги събра с ММ. Да. И накрая купи и Нова телевизия там в кооперация с разни други хора, шведи. Стъстен, и аз в един момент се озовах в Нова телевизия. Иначе аз да отида на кастинг в Нова телевизия, кой ще ме вземе? Кой ще ме вземе? Някакъв Льоли от Троян. Глеквал нещо. И ти се озвал от музикалната телевизия? Не съм от тия хора с връзки, дето, драпал, такова, да. Там някой приятел на нещо, да. Бащата, на майката да ме е сложил там. С това съм много горд, между другото. Да, не съм от хората, ето обичам да се хвалям, с това наистина съм горд, че сам съм си издрапал с тия две ръце и тая проста глава. От Троян до Нова Троян телевизия. До Нова телевизия. И за това толкова го и ценят това място, защото хората, които може би го получат и така като даденост, не могат да го оценят. То това е като с богатството. Ако сам си го спечелиш, ти е много по-ценно, отколкото ако някой ти го даде. Просто е така. Да, си мисля аз. Ние тия, които никой не ни е дал така. И не сме и натрупали богатство, така си мислим. Между другото, виж колко интересно, музиката му отворила път към Нова телевизия, брат. Да, реално погледнах. Да, защото аз мога кажа същото. Аз така станах масово разпознаваем и популярен през Big Brother от Нова телевизия. И на мене музиката ми отвори път към Нова телевизия. И на теб музиката ти отвори път към Нова телевизия. Но как се случи това с времето? Ами това с времето, пак, нали, ти споменах, че дълго време си се интересувал от разни метеорологични събития, бедствия и така нататък. Но докато си правиш другите репортажи в Нова телевизия. Да, смисъл. Повечето репортажи бяха така или иначе косвено или пряко свързани с времето. Да. В един момент се освободи някакво местенце, се появи възможност там за още един човек в
в метеорологичните прогнози, да. Аз отидох, казаха, може ли? Да, да пробвам, аз съм така един, че тук... В смисъл, сам си се предложих, нали, не е някой да ме е викал. Ете, как реагираха, като те видях как се справяш? Верно? Не, в началото, нали така, защото имаше така схващането, че трябва винаги да са девойки, да, нали, дама, да, което наистина. Няма нищо лошо там, да. с всичките дадености по тях. Да, точно така, да. Аз все пак някакъв репортер, който да, интересува се от времето, но нямах как да кажа, нямам тия даденост, до които има една девойка. Да. А в същото време шефовете не ме познаваха като синоптик, като човек, който толкова чак се интересува, да, от времето. А, така, синоптик бе. Синоптици. Пробвах синоптици. Днеска това се чувахме. Думата. Това сме тъпи тук. Колко много... Не, ние решихме как е. Ние решихме. Не беше синоптици. Ние решихме, че е климатици. Еми, той е, да, близко. Не, климатици бе. Ние бяхме такива... Какво ли да си в гилдията на... И едно мълчание, брат, сме такива. Всичките. Всички знаем какво искаме да кажем, но никой не се сеща да синоптици, сме такива. Така е, по този начин стигнах до времето. След това веднага, нали, пожънах така много е добре, овации. Казах, аз не обичам да се хваля, важното е хората. Докато ме харесват хората, аз ще бъда на екран. Почнат ли ме псуват по улица, тогава ще си сляза от екран. Ето, за какво те псуват? Че си излагал времето. Ако почнеш да лъжеш, нали, ако ясно показва отзад за теб 20 градуса и ти си такъв 40 градуса, отивайте на море. Абе, грешки стават по принцип. Има ли сте ми, сега, в днешно време вече разчитаме за прогнозите на такива сложни компютърни системи, да, които вероятността за грешка е сравнително по-малка, не е като по времето на Минчо празник. Да, да, но въпреки всичко, ето, най-голямата грешка въобще този сезон, този есенно-зимен сезон е дългосрочната прогноза на най-великата метеорологична служба, американците, нали? Mm-hmm. И руснаците също я направиха тази грешка. Те казаха, есента ще е суха, няма да има дъждове, няма да има нищо. И земи! А вие помните, то бяха дъждове, да, то бяха фронтове, то бяха циклони. Колко стават грешки? Колко напред времето го получаваш? Колко напред знаеш времето? Ами, ти можеш да направиш сезонна прогноза 3 месеца напред. Оттам насетне е твърде хипотетично. Колкото е по-напред, толкова точността е по-малка. Аз лично мога и се чувствам силен да направя прогноза 14 дни напред. Да. С, нали, пак някаква известна степен на грешка, но горе-долу се случват нещата. Тоест до 14 дни напред, сравнително точно плюс-минус ден-два за определените явления могат да се познаят нещата. Добре, бе, ти преди малко го спомена. Ето това на мен ми е много любопитно. Ти каза, помна уния зими в Плевен. Аз помна уния зими във Враца. Къде са тия зими са, бе? Тогава валеше по Коледа и имаше си сняг, почеше си ноември и си валеше до февруари. Сега има... Къде е този сняг? Слушаме всички за тия клишета. Не казвам, че не са верни, дори напротив верни. Са свързани с глобално затопляне и така нататък. Моята лична теория е, че няма как векове наред, столетия, хилядолетия да се ебаваме с природата, дали, точно казано, да, и тя да не ни го върне. Ами ще ни го върне и това само началото, смятай, в момента, което наблюдаваме. Смисъл, динамика във времето, да, от плюс 20 да стане минус 30 или такива аномалии във времето, да валят градушки като портокали там, където никога не е падало подобно нещо. Това е положението. Ти доколкото знам... Трябва сме свикнали и да свикваме, че това ще стане ежедневие. Ти си запален и по науката, и по екологията, доколкото знам. И то е свързано с времето, вижда каква огромна степен. Да. И наши, кое на мен е любопитно. Нали, сега да приемеме, остави часовото време, което ти настрой. Ето, сега аз, е остро аз го заради пусна, тебе. Аз го пусна. Да, нещо поем цялата тебе политическа отговорност. Точно така. Освен това, ти знаеш, има си дати. На 22-ри започва лятото, на 20-ти започва есента. Аз бих се нагърбил да кажа, че вече не започва тогава. Абсолютно. Зимата се измести с 2 месеца по-късно. Точно така. Сега, аз ако съм учил някога, по мое време се казваше природознание, сега 100% не се казва така. Тия часове ги сменят постоянно. По мое време също беше природознание. Да. По природознание ни учиха и даже ни изпитваха и ни пишеха лоши оценки, ако не знаеш датата, в която става зима и в която става есен. Сега обаче те не отговарят. Това не е вярно. Това, защо някой не седне да го сметне и да каже, пичове, тук имаме грешка и тя е с 60 дни. Искате ли да го пренапишем? Не знам защо не го правят. Според мен не го правят, защото не са сигурни, че ще остане така времето.
Той никой не може да е сигурен за нищо. То това е проблема. Вече нямаш така поглед напред, не знаеш какво предстои, защото всички говорят, да, ще стане това, ще стане онова, обаче то не става. Да. Да, обаче. И то го пресмятат с компютри и там суперкомпютрите на света смятат прогнозите за времето. Най-силните компютри на това, в тази планета са за време. Смятат, да. Са заети с смятане на температури, на налягания, на това, което предстои като прогнози. И смятай, щом тези компютри се дънят в тази работа, да. Как можем ние да знаем какво предстои? Не знаем. Да, защото аз все още смятам, че това е важно. Остави заради времето. Елементарно, заради фермерите. Фермерите виждат, че не е така и продължават да си седат. Тогава садиме, че почва есента, тогава береме, че почва зимата. Ма не почва пиче зимата тогава. Ама дама вали такива градушки ми градат, вече е друго. Нали? И това засяга косвено бизнеси, огромни бизнеси, за милиарди. То променя облика на цели държави. Да. Сега популярно е пак, може би, клише, но вече така се налага климатични бежанци, вече ги има такива хора, които бягат от места, където не капва повече дъжд, към места, където могат да живеят. Климатични бежанци? Много са такива хора. Цели острови се обезлюдяват. Цели, не острови, територии се обезлюдяват. Да. Аз познавам моряци. И веднъж, преди много години, сигурно преди 7-8 години, ми казаха, че всъщност по техните изчисления там за пътуването с корабите, има изместване на континента Европа надолу, на юг. Тези движения са нормални. Те не са, поне не би ги нарекал аномалия. Ама защото те ми казаха тогава, че това нещо мога промени климатичните пояси, в които се намирам. Така, абсолютно. И че ще се получи след време страшна аномалия с времето в България. Добре ме насочи в тая посока. Сега наскоро бяга в Дубай. Да. По работа. Бях лично, няма да отида времето там, защото не е моето място. Абе не, за други работи. Както и да е. Да. Там бях затворен, нали, за едни конференции, такива много снобарски събития, в един комплекс, такъв много луксозен, на изкуствен полуостров. Така, там ходят може би най-заможните хора в света да плащат да бъдат на плаж. Обаче, плажа не е като това, което ние сме свикнали да отидем тук и да видим на нашото море. Там морето няма аромат. Заради това, че всичко е изкуствено, като острови, полуострови, ти нямаш вълни, няма водорасли, няма рибки, няма рапанчета. Все едно си на ръба на една чиния. Дори и пясъка не е. Пясъка ми е някаква стрита фракция, която е насипана там, за да мога. На лампи? Не, то слънце има. Въпросът е, че морето не е същото. Когато ето отиваш тук в Созопол, в Ахтопол, ти имаш аромата, имаш вълните, там няма вълни заради точно това, че са нарушили теченията. Така е. Като след Ямбол се усеща, че отиваш към морето. Да. Мирише. А там не мирише? Няма такова нещо, човек. Това е много гадно. А в същото време се води една от най-скъпите дестинации с наистина много баснословни суми се изсипват там от много богати хора. Аз съм ги гледал уния. Затова казвам, че не е моето място. Аз обичам да отида тук в най-дивото плащче край Ахтопо, Резово, надолу там. Да, няма никого, обаче да се радвам на морето такова, каквото... На море. На море, в истинския смисъл на думата. Виж колко любопитно това нещо е. Ето човек как се намесва и съсипва нещо. Е, това ще я кажа. Променя пейзажа, променя всичко. О, като кажеш променя. Според тебе, тъй като ти си запален и по науката, а и по времето, според тебе, може ли да е истина конспиративната теория? Не знам дали следиш някакви конспиративни теории. Тя е много стара конспиративна теория. Аз чека. Има ли как... Това на Земята, бе. Боже мили. Сега тук. Има ли как наистина в... Това не знам какво е. Нещо като харп, да създадат облак, който да генерира дъжд, градушка или да бъде... как се наричаше? Окислен дъжд, примерно, за да съсипе на друга държава рекордът. Науката го позволява, това и те го правят. И в Китай го правят, и в Русия. Контролират климата. Да. Те не го правят, за да съсипят на някой нещо си. Но ако трябва е война... Но хипотетично е възможно. Това може да се използва за оръжие. Факт. Така нещо се случва, тази държава не ти е изгодна, искаш да пробуташ твоите мандарини там, прави се такова нещо, изпраща се... Навява 2-3 години. Това няма нещо конспиративно. Конспиративният елемент е това, че някой би го направил да наруши кефа на друг. Да навреди. Да навреди на друг. А всъщност те могат до, научно, до някаква абсолютно степен да влияят върху времето в собствената си държава, за да получат някакъв дивиденд от това. Да, то винаги пак има такива граници, в които това е възможно. Но е възможно. Да.
Еми, ние България имаме нужда от това. Еми, ние го правим в някаква степен. Как? Борбата с градушките е такъв пример. Е, разбиването значи, вместо, на облаците. Да, вместо да падат ледени късове като портокали, да. Пада дребничко, защото са го разбили преди това. Ема, това е много минимално на фона на това да създадеш облак. Но пак е някакъв начин ти да влияеш върху природата. Да. Върху природата. Ма, да. Да, ма това е някаква защита такава. Не знам, аз съм в Бяла Слатина. В Бяла Слатина там има едно граче, каза се Борован. До Борован има такава ракетна станция, която разбива... Има Бардарски геран. Има Бардарски. Там е цял контролен център с 48 площадки в целия регион. Такива... За разбиване на да. Облаци. Да. Аз там съм ходил и са много кадърни хората там. Много сме обменяли някакви такива браво, мисли. Браво, това е много хубаво. Мерси. Мерси, че го кажеш там за моя край. Готово. Да, ние от най-кадърните хора, метеоролози, да. Работят точно там в този център. Стига! Поне по моите виждания. Браво. Гледай, факт, имат и необходимата технология, радари и всичко останало, с което следят облака, виждат го. Да, там гърмиш нон-стоп, да... човек. Значи там се гърми, аз имам щастието да пътувам много из държавата, да, не само да пътувам и да минавам с колата, ами оставам да спа в градовете. И това ми е направило впечатление, че айде, може би и при мен си е останало, нали, от спомена и винаги го чувам, като съм в Бяла Слатина, но по другите градове просто не го чувам. Не го чувам. А пък се случва, отиваме на дискотека да работим, примерно, и гледам, че вали градушка, е такава градушка, и тогава се сещам и викам, добре, бе, сега, що не чух, като примерно, бе, Слатия, дум-дум-дум, да гърмат един час, да такова. И изведнъж почват копаме по буса, падат някакви чудеси и съм такъв, какво става? То не навсякъде в България се прави, първо, може би, заради някакви финансови ограничения, след това... Въпросната система за разбиване на градоносни облаци, тя е концентрирана там, където са земеделските територии. Да, там е равно. Дунавската равнина е специално, нали, да. Знаеш, там се отглежда голяма част от реколта на България и тя да. Се защитава. Ти поне си от Троян. Да. В Троян такива купони съм имал, брат. Леле. Не, ти си бил за малко там. Аз по-скоро ти какви купони съм имал в Плевен. Ти в Плевен там. Обичаш ли ходиш по дискотеки? Ти какъв човек си между тук? Ами, на времето бяха... Като ти дърт 43 години. И дърт вече пръчка. Някъде тихичко такова на домашна ракийка. Да. Трюфелинка една. Не, шегувам се. Не, още докато работех в ММА и преди това като ученик, аз бях постоянно навън. Вън. Ема аз... да, ти са си така. Ти все си навън. Да, имах предвид по заведение. Напивали сме се с там с ученици, колеги. То това ще ми изяде главата някой ден, обаче. Ама ти на тази снимка от любопитство тичаш до горски пожар, братко. Тук как те пускат пожарникарите? Там си довърших коляното, между другото, на... Натичането. Това пожар. Е, тук си да, го защото, тук каква е историята? Тук в един момент ние бяхме там пожарникари, горски, аз, нали, с моите всичките неща, да. По мен стативи, телефони и така нататък. В един момент пожара пламна, ама цялата гора около нас пламна. Леле, майко ми, това стана много топо, брат. Това стана и беше много бързо. И всички казаха, нали, някой извика, бягайте, и всички тръгнаха да бягат. И аз бягам. А ти снимаш? Аз си снимам и бягам и тичам. И както Лене, така малко. Бягах и тичах, да. Не видях някакъв камък и направих няколко салта по склона. И съответно коляното, както къде се намира? Леко къде беше позарасло, къде Родопите между Югово и Нареченските бани. Майко мила, и ти търчиш. Този, най-страшният това, пожар всъщност това лято, който се разгоря. Който стигна до Дупница, това ли? По-добре взема от акумулатор и едно парти грилче си го изпочва. Печат. Ама друга да се мирише на огън. Ходи си купи къща на себе си, мирише на огън. Казва после, ето ние сме планинари. Да, страшни планинари. Запали Балкана. Като отечел, не пазиш природа, такъв планинар си. И така, болна тема. Наистина. Да, между другото, освен това нещо, аз имам една снимка, която има история. Искам да ми разкажеш. Ето тази снимка. Това е... едно място. Да, ти си... Това ще ме поправиш. Дали е парапланер... Или е Делта, или е Алфа, Бета, или не знам парапланер. Какъв. Парапланер е това. Ти тук какво правиш? Правиш репортаж. Да, снимам се. Тук има една пръчка, на която е закачена на камера. Ето, за това ще говорим след малко, но това е едно място, ти правиш репортаж. Погледнете как се правят репортажи. Ето това е, което визирам, че то е последното вълнуващо нещо по телевизора. Ето това визирам, но ти имаш история след репортажа. Наистина ли си повърнал отгоре? Аз точно това тръгнах да разправя. Нали? Да. Повърнал си от тук, човек. Да, то как се стигна до повръщането? Нали? Смисъл, това е близо до Сопот, Балкана, да. Горе високо. Казаха ми, нали, ето сега ще направим, тук ще се издигнем на 3000 метра или там на колко беше.
тичахме, нали, скочихме да, там от склона и да, и човека, който е тандемния полет, нали, тандемния да. Полет е с инструктор, той ми каза: сега, Ники, ще задържиш малко, нали, така, ще потраеш малко, тъй като трябва да се качим на 3000 метра. Така, как се случва това? Почва едно въртене. И в един момент аз му казах: пич, аз ще повърна. Да знаеш. Той обаче не ме слуша. И се изповръща като първия пич. 2 кила заминаха надолу. Ти си решил да отслабваш на 3000 метра. Кай, че, ама първо си направил репортаж. Или? Не помня вече как. Беше най-после снимах. Аз доколкото не, знам... Не, то е на момент и става ти да. Лошо и изхвърляш каквото можеш да изхвърлиш. И това, е много любопитно, си... това е много любопитно, защото аз знам като отвориш прозореца и излезеш вода от колата, на къде отива. Отива назад. И този човек, като не е чул на време, предполагам, че е разбрал какво си обядвал освен времето. Освен, че е разбрал времето от тебе, разбрал и друго. Полцапал малко. Ема не, човек, това е. Но предупредих ли? Предупредих. Да, казано е. Факта, че това не те спира, е велико, брат. Че отиваш да правиш тия неща. Ти си мистер Бист на телевизията. Тия моменти се помнят. Иначе... Да, и въпреки това, вече дори не си го казал и ето, ние знаем, че тук си разлял. Е, аз съм го разказвал само. Така е. Май никога по телевизора или някъде. Ето, виж какво стана. Верно ли така, оля, човек. И добре, в крайна сметка си направи репортажа. Ти когато отиде първият път, братко, при продуцентите в Нова телевизия им казвам: пичо, аз искам да ходя навън, искам да ходя по бест, искам да се върта с Делта Планер, да оповръщам човека зад мен. Те как ти реагираха? Ники, аз си стой тук, виж момичетата как показват цомба и всичко е окей, кажи дали ще вали. Беше как обратно, ти реагираха? Да. Ми бяха супер навити и все още са навити да правим такива неща. Браво. Защото търсихме начини да бъдем малко по-различни и в прогнозата, и в други сфери, но конкретно при прогнозата да. Се получи. Според мен си им дошъл, братко, като... То от една страна да направиш нещо интересно сега от по-корпоративна гледна точка. Това е рейтинг. Да, така е, да. В някаква степен. Да. Виждат, че мен ме кефи, мен просто ми дадат на кола, между другото. А. Аз не отивам с 1000 души екип, както да. Някои колеги от други телевизии ще отидат. А ти отиваш с една кола. Мен ми дадат една кола, оди, снимай там, бегай. Когато се запознахме с теб, това беше преди 2-3 месеца в Нова телевизия, в чакалнята, така да кажем. Там запознах и аз те питах, даже тогава ти казах: Ники, как ги правиш тия неща, човек? Това е луда работа. Викам, как така се случва? Кой е то оператор да ходи там да ти висне на главата на твоите тъпоти? Викам, не само ти, че мръзнеш, там ми мръзне и то. Ти ми кажа: ама брат, аз със един телефон го правя. Как го правиш си телефон? Ами да, толкова има и момента, кой оператор, кой въобще е ненормални, ще дръгне с мен да прави примерно 9 км и преход да Балкана. Пожара. И да носиш, ти остави, айде ще ги изходиш тия километри. Ами ти е 15 кг камера, да. Примерно, и още толкова статив. Да. И да, с телефона се случва всичко. Се. Ето, това нещо. Ето я нова телевизия, да, същия цвета. Направим някаква реклама. Ама не е така, е, наистина. Що? Брат, не е реклама. А ние си казваме тук в моето подкаст чисто и просто какво е. Да, ето, елементарно ето просто има едно приложение, което сега не съм изключил интернета. Да... Ей, да не сме в ефир! Нова телевизия, ле! BTV! Не, не е това. А, окей. Не си в ефир. Развълнувах се. Това е приложението, което просто е вързано по някакъв начин тук с IP адрес, с сървърите на Нова. Явно не си лайф. Ами, в момента няма. Тръгнеш, защото съм изключил интернета. Зависим съм от интернет. Там, където има да. 4G, стават нещата. Там, където няма, увисваш. Е, не, добре сме с интернета в България. Сме като доста цяло, добре. Да, последните, да? Може би, 2 години вече има, няма такова. Много малко има дупки. И ти си цъкаш с това. Цъкам и хуахо, аха, аз съм вашата леля. Между другото, знаеш какво му питаха? На това GoPro дали има кадри как повръщаш? Ето тук има GoPro, его е. Не на това, имаше на тая камера, която държа отпред, то е друго GoPro. Ама в интерес на истината... Дай ги тия кадри! Замисли се, нали? Знам, че ги свалихме в Нова телевизия и нямам идея къде са потънали. Не съм си ги запазил, те така си ги архивирам. Много неща не съм си архивирал, които ще ме яд след години. Да, затова трябва да яд. Наистина, това е велико. Между другото, ние запознахме с теб, когато снимаха Ничия земя. Не знам дали още е излезнало. Снимаха Ничия земя за чистачката в Нова телевизия. О, да. Стойна. За Стойна, да. За Стойна. Къде... Сигурно си имаш снимка с нея. Имам няколко снимки с нея и си спомням, че тогава нямаше
тя имаше нещо, което не знаеш. А, нещо в Инстаграм не знаеш. И тогава я открехнахме с тебе двамата как да си прави нещата в Инстаграм. Стойна, коя намерите в Инстаграм, тя си качва снимки с гостите в Нова телевизия. Сиреш, тя има снимка с Бойко Борисов, с мене, с всеки един, който е минал там. Стойна е велика и се наложи тогава с Ники да я открехнем на публик в Инстаграм. Как да си сложи хаштаг, примерно. Да, хаштага, мисля, че точно хаштага и казахме. И как да си тагва хората. Да, защото тя имаше тогава, имаше 20 последователи. Да, така е, да. Сега вече, примерно, има 300. Да, да, да. Като почне да слага хаштагове, все пак снимала се с Бойко Борисов и ми напиши Бойко Борисов. Да, нали, да, тури, да, тури. Да ти излиза там по търсенията. Между другото, с Ники тогава това направихме. Обяснихме на Стойна как да си... Изобщо, гледай каква ситуация, брат. Но абсурдно, но готино. Това е точно в твой стил, между другото. Да, аз много и се кефя на нея, между другото. Да, дори тя, в момента, е в които тя се снима с някой без да знае кой е, после да. Витава Ники, който с кой се снимах. Точно така, тя ги прави тия номера. Стойна е велика. Велика е, да. Това ще я те питам тебе, брат. Обаче аз, доколкото знам, ти пак така в едно твърдение казваш, че това е всичко, което искаш да правиш. Ти не искаш да ставаш шеф на метеорологичното... станция. Ти не искаш да станеш шеф на хората в Нова телевизия, които отговарят за времето. Ти не искаш да ставаш продуцент на това. Аз ако седна на бюро, някой ден ще умра. Това ще бъде финала ми. Физически. Не мога да седна на едно място. Не мога да се затворя в офис цял ден. Ти така си щастлив. Да, е, това ме прави щастлив да съм някъде и там по чукарите, сред пожар, ако има пожар. Това ми дава сила. Тръпка някаква в живота. Ти си ютубър в Нова телевизия, брат. Замислил ли си за интернет? Как каза интернет? Еми за Ютуб, за такива неща. Ти си приключенец, брат. Остави времето. Ти си приключенец. Не съм го. То се случва. Аз в момента се опитвам по някакъв начин да си развия, да речем, Инстаграм профила. Тъй като Фейсбук споменах, че го затрих по разни други причини. И сега имаш Фейсбук с един приятел. Почнаха ме тормозят някакви хора в Фейсбук. Аз бях направил там максималния брой приятели на времето, преди 3 години. Да. Тормозеха ме с всякакви работи. Какво глупости. Значи тормозеха? Как така те тормозят? И аз имам Фейсбук пълен с приятели. Усетил си го, всеки иска да му обърнеш внимание, да му решиш проблем, да му решиш проблема, който ти не можеш да решиш. Да, да. И в един момент това ти ставаш кошче за душевни отпадъци. Да. И това те, поне мен ме тежеше ми много. Да. Аз съм човек, който се впрягам в някакви драми чужди. Да. Имаше ли. И една вечер и така си бях капнал 100 грама и викам, о, яшеви. Гаси това. Да. Изтри го там. Имаше ли такива неща от сорта на Ники? Тук имаме страшен проблем. Кмета Абоклуб, некоя дола го снима или тук в общината става. Да, и аз съм сигурен, че за всеки въпросният проблем е важен. Обаче да. Не винаги ние хората в телевизиите или хората да, по-популярните, да. Като ето и като тебе. Да, не можеш всичко да решиш да оправиш живота в на тази планета. Има някои неща, това е между другото, много хора търсят телевизията при всеки един повод, при всеки един проблем. Ма чакай, ти не си потърсил полицията преди това, не си потърсил общината, идваш в телевизията и очакваш тя да ти реши проблема. А защо според те? Ами защото не вярват хората в институциите. Това си има причина. Заради това, като Нова телевизия свали господари на ефир, имах чувство, че свалиха институция. Имах чувство, че затвориха някаква система. Брат. Много проблеми решаваха те господарите. Както и телевизията като цяло, и другите колеги, не така само Нова телевизия. И народа се научи, че ако иска нещо да стане, то трябва да има публичност, за да може другите да ги е срам. Тези, които отговарят за това. Това е тъжно. И другото, което е, ако не е телевизията, да е някой популярен. Мен са ме търсили, аз съм певец, бе, хора. Даже не съм и певец, съм приказвач. И са ме търсили мен за някакви такива неща, които едва ли някакво аз ще дойда в полицията, там ми ще оправя проблема. Тук станал, еди, какво си тоя полицай? Аз какво да направя, пич, аз съм рапър. Да го изпея ли искате? В Троян полицай, еди, кой си изправил, еди, кой си, па той не е требвал, опа му взел книжката, върни му го от тъп полицай. Да, защото аз получавам нон-стоп такива съобщения, съм такъв, какво чакате, аз съм рапър. Всеки да. Така по-популярен човек е жертва на това нещо. Да, и сега пък е другото, нали? Да дойме в твоето предаване да кажем, викам, а той Карбовски мина? Такива тия неща, нали, той иска да дойде, каза, че намерил в Кренвирша, един по ми беше, намерил съм в Кренвирша коса, вика ми, той е твой. Той вика, не е мой, той е бил вътре. И ми праща снимка, и аз съм такъв, добре, хубаво, викам, публикувай в интернет. И той, аз да дойде в твоето предание, викам, дойш в моето предание да говорим за... Косама в Кренвирша. Косама в Кренвирша. То в Кренвирш е верно, само това не има. В смисъл, пич, това е десерт, такова допълнително, радвай се.
А има между другото и един друг проблем, не толкова вече при нас популярен, тъй като цяло в телевизиите, в новините. Много хора ни търсят, ето да речем има проблем в еди кое си село някъде. Да. Елате да снимат. Отиваме там да снимаме и всички се изпокриват. Те искат да дойде телевизията да го покажем, ако може тях да не ги показваме. Хората, които са жертва на този проблем. Да, как да стане? Еми няма как да стане, бе, хора. Ми като си ни повикал, ми ще говориш. Да, трябва си готов да говориш. Да си кажеш нещата, драмата, болката, да отидем заедно, потърсим решение на този проблем, ако може да се направи това. Те искат други да водят войните им. Друг да води войната, много точно казвам. Да, това е. Те искат само да кажат, аз не съм съгласен, ма някой друг да го реши. Така няма как да стане. Вижте, телевизията има този проблем. Между другото, знаеш, ако така телевизия и новините сети да те питам, брат, друго, освен, по принцип има една така поговорка телевизионна, че хубавата новина не е новина, само лошата новина е новина. Ти като обикновен човек, а също така и като човек телевизия, бе, не ти ли писнал това? Аз много отдавна не гледам новини. Ето. Това е всички. Аз не съм показател, не съм показател за масовия зрител, предполагам, но не гледам новини. Защото това е война, която сме водили и с и сред колегите в телевизията. Аз само питам. Не искам много да от нас, репортерите, хора, които са репортери, искаме да вкарваме някакви неща, които според нас са позитивни и така нататък. Но пък идва тази корпоративната гледна точка, която казва, пичове, това няма рейтинг. Изследванията показват, че еди какво си. Ма то виж колко е завързано, Ники, аз си го кажа честно, аз ще го кажа честно. Факт е, че хората, когато някой изпищи по телевизора, ей така, гледат. Ауде, ма това е два пъти в годината. Смисъл, явно болката привлича погледа. Е, ясно. То е, да, защото тя нека... Затова не съдя, нали? Затова не обвинявам продуцентите, че са решили една емисия да направят по едикъв си начин. Да. Мене това ми е. Тук сме 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 човек. От 9 човека ти казвам, заявявам ти, че 9 не гледат. 9 от 9. Вие гледате ли телевизия? Гледате ли новини? По-силно. Не, това е. 9 от 9 не гледат новини. От 100, ако питаш, съм сигурен, че 70 ще кажат не. И остави, че ще го кажат. Истина е. Другите 20 ще ти кажат, там и гледам. От кумова страна, защото ще излезе, че са социално неангажирани. Но истината е, че не гледат и те. Аз знаеш какво гледам? Аз гледам Семейни войни по нова телевизия. Минавам на Стани богат. Аз бях фен на Сделка или не? Признавам се. Да. Минавам на Стани богат, отивам на БНТ и гледам Орлин Горанов, там има едно предаване и след това си легам. Това ми е на мене. За да избегна новините, правя тази траектория. 3, 2, 1. И така се отървавам от новините. Може аз не искам позитивни новини. Ние не сме таргета, не знам. Ние не сме таргета, по-малките не са таргета, ние сме на 30-40 сме таргета. Баща ми е над 50, той новини, той даже не знае, той не знае, че по телевизията дават новини. Той изобщо не е наясно с това. Той не гледа новини и изведнъж таргета са им 60+. Не знам, просто на мен е много странно. Не казвам, че искам по новините да се говори само позитивно. Не, искам да са позитивни и забавни. Баланс. Според мен искам този да има неутрални новини. Се губи понякога. Да, искам да има много просто често неутрална новина, бе, брат. В смисъл, нещо, което не е ха-ха-ха и нещо, което не е какво остана тук, умрехме. Аз като си пусна новините, брат, се оказа, че света е приключил при 5 дена, аз сега го фащам. Разбираш? И съм такъв, той света умря. Всички са мъртви, аз съм само аз останал и тия двама дечета новините. Има едни теми, които много се дъвчат прекалено дълго и вече в един момент то ти писва да слушаш. Да, според мен с цялото ми уважение, остави ковида, но ковида според мен е една от тези теми, много хора. Това вече е до безумие, човек. По едно време имаше телевизии, които пускаха някакви цифри, копале кой колко умрел, мани ми казваха кой колко пари е дал. И аз бях такъв, бе, човек, накрая вече са фалиме и колко пари, рекламна ситуацията, държиш. Просто поводях и тогава вече... И за, между другото, точно заради този голям, а така силен информационен хаос по темата COVID, да, хората вече не вярват на нищо. Може защото би, слушаш едни големи имена, дали в медицината, дали в политиката, големи имена, които ти говорят противоречащи си неща. Да, всичко е много как, различно. На кой да вярваш? На какво да вярваш? Аз не съм медик, аз не мога да преценя COVID, колко е вреден, доколко аз трябва да се вакцинирам, нали? Аз съм го направил, но сам съм преценил. Преди 5 дена, тук горе се заговори в нашото, заговори за Омикрон. И при 5 дни аз научих, че Омикрон, извинявам се, но ето колко знам,
е някакъв вид продължение на COVID. Аз знаеш какво мислех, че е омикрон? Аз мислех, че е поредната ваксина, която ни кара да се боткаме. И викам, аз няма хора си слагам омикрон. И ти ми се смеят. Аз не знам какво е омикрон. И смисъл, но знаеш колко добре живеех преди да разбера, че COVID сега се казва омикрон и пак е заразен. И съм такъв, ами предишните ваксини за какво бяха? А не са за това. Човек се обърква. Това е голям проблем. Затова толкова малко шумно хора вярват в науката, защото ти не знаеш на какво да вярваш, не знаеш кое е науката. Шумно е. В случая. Ти си фен, ти си, айде, фен, много така звучи, като се научи на Бритни Спирс. Нали, такова. Ти си запален по науката. По кое от науката човек си запален? Абсолютно всичко. Верно. Нямам ограничение. Нямаш ли нещо, което приема кажеш? Следи теми, които са свързани с, да речем, с космоса. А, с космоса. С... Аз харесвам тази тема. А, добре. Аз харесвам тази тема. Тук е, може би, място да кажа, че аз съм си купил еднопосочен билет до Марс. Моля? Имаше на времето. Имаше на времето. Една платформа, Словаки, която се казваше Mars One интернет платформа, и те почнаха много сериозно. Аз ми беше ясно, че това няма да се случи, но така, почнаха сериозно да парадират с това, че всеки, който си закупи еднопосочен или двупосочен, там не помня, билет до Марс, еднопосочен. С парите, нали, които се съберат, те реално ще инвестират и ще направят необходимите там научни изследвания и необходимия прогрес, за да може да се осъществи това нещо. Еднопосочен до Марс. Вкъщи. Това е заклинание. Бе. Еднопосочен билет до Мисля, Марс. Мисля, че бяха само еднопосочни предлагаха, не съм сигурен. С идеята, че някакви хора ще отидат в някакъв момент според мен, да направят колония там, слушай, да колонизират. Според мен това е най-големия скам, който някога съм чувал. Еднопосочен билет за Марс да си купиш. Това звучи като майтап. В смисъл, не ти ли звучи като майтап? Аре, проблем е еднопосочни билети сега, за Марс. Ясно, смисъл, същите го... хора, ако успеем ги изпратим, няма ги върнем. Ясно е, че аз си го купих на майтап за $16, представи си. А, е, да. Обаче, ако имаше такава хипотетична възможност това да стане, аз би го направил на момент. Според мен си купил нещо, което е било за рожден ден. В смисъл, това ти ще го подаряваш на най-тъпият ти приятел за рожден ден. За тази платформа Mars One. Това е било. Нищо не се случи, за съжаление. Имаш. Добре, моля ти се, пусни в OLX. Билет. Ще там продават билет. Пусни билет за Марс. Ами аз съм го взел за $16, мога пусна. Оскъпил се. Това сега се оскъпил. Мъск е тръгнал натам. Вече. Но да, когато си купил еднопосочен билет за Марс, какво си помислил, ако те ти кажат: господин Василковски, честито, тръгвате сряда. Да, и ти какво ти. Така, само си взема раницата. Че... Горе-долу, да. Какво ще казваш? Времето на Марс. Какво ще правиш на Марс? Ти остави времето. Отиваш на едно място, където всичко ти е неизвестно. Ема няма връщане, Ники. А защо трябва да се връщам? Еми, защото трябва кислород. Нали, говорим за хипотетична ситуация, в която там все пак ще има някакъв. Като за 15, не, за 15 евро, брат, колко кислород ще има, да знаеш. Аз имам предвид, че съм готов да отида, да отида там и да бъда, ако имах такъв шанс въобще, да бъда колонизатор. Ники иска да е колонизатор, брат. Ти си португалец по душа. Между другото, на мен сега току-що ми хрумна, брат. Защо иска Елон Мъск да отиде там? Той иска да отиде там, за да продава кислород. Този е толкова шантов. Той е гледал анимационните, в които лошия продава кислород, нали, въздух, и те си купуват въздух, брат, и живеят. Той иска да отиде на Марс, за да продава кислород. Той ще направи кислородни станции. Ти си Марс, Луната, че е по-близо, това какъв източник на ресурси е, който овладее тези неща. Той това е бъдещето, най-вероятно. Да. Ти мислиш, че е имало живот на Марс, брат, преди? Има много доказателства за големи. Аз съм сигурен, че не сме сами във Вселената. Това съм категорично сигурен. Нали? Сега, дали точно на Марс е имало? Да. По принцип, да, ако се зарови човек назад в историята на тая планета, тя, нали, поне такава е хипотезата, едната от хипотезите, че е била като Земята. Просто в някакъв момент обаче силен слънчев вятър е отвял, буквално отвял атмосферата и съответно всичко загива след това. Ти вярваш, гледаш ли Нил деграс Тайсън? Да. Космоса. Те са много поредица, но тази ми е една от любимите дори. Той е страхотен това. Много харесвам, човек. Нил деграс Тайсън, хората, които не знаят кой е, трябва да... Всички знаят, просто не знаят, че така се казва. Знаят, он е черния чичко с мустаци. Да. Него, той е жесток и той сам си прави тия голяма част от нещата.
Това е велико. Той човек много ме запали мене по тия работи. Освен, нали, той говори много за планетата, за Земята, за спасяването, за на къде отиваме, какво се случва изобщо. Невероятен. Ние от игра с Тайсън. Това ми е любопитно, брат. Твоите мнения по тия въпроси, защото очевидно имаме сходни интереси. Аз имам абсолютно същия интерес към това. Не бих станал колонизатор на Марс. След като гледах филма Марсианец, не знам дали си го гледал. Гледал съм. Да, той успя си засади домати и картофи. Бях такъв, аз на домати и картофи няма избутам, съжалявам. Това не мога да са и ракия, не мога да се направя. Трябва мръвка някаква. Да, викам, тук трябва някой пиле е префръчи от някъде. Обаче и се поизплаших тогава. А, е, ти го намери ли? Това е дули в върховна форма. Постоянно го шегувам, защото той не познава компютъра, това му е втора среща. И в момента, това е Нил Деграс Тайсън, това е Нил Деграс Тайсън на гости на Джо Роган. Аз в момента, ако ти заговориш за тия неща, се чувствам по този начин, защото аз много харесвам Джо Роган и неговия подкаст, което е Учи избийно. И Нил Деграс Тайсън, човек. Сега имаме възможността с тебе да пресъздадеме това нещо. Аз това, което това харесвам в тия хора, е, че те търсят отговори. Те нали позволяват си да спекулират. Да, просто мислиш, бе, мислиш какво би станало, ако ери какво си. Да. Има ли там живот? Това са едни такива въпроси, които много хора ги мързи дори да се запитат нещо такова. Аз не разбирам хората, които смятат, че сме сами. И аз съм такъв, наистина ли мислиш? Наистина такъв егоист. Не знам какво си. Но наистина мислиш, че там цялото това необхватно нещо. Ти си ти. И ти си единствения Евгений, примерно. Ти си той единствен Евгений в цялото това нещо. Ти лут ли си, бе, пич? Та вселена, която позволява да има паралелни светове и да все. И няма как да сме единствени. Да. Ти в част си за тия неща. Ники, това е жестоко. На гости ми беше Стойчо Керев. Ние сме добри приятели с него. Трябва да внимаваме, да знаеш. Мога да говорим до някъде за тия неща. Не мога да говорим много. Ще объркаме хората. Ще объркаме зрител. Това искам да кажа. Нали, омикрон, знаем, какво е до тук. Ето, честито. Но дай паралелните светове и... Копале, как се върнуваш ти неща? Дори не знам откъде започна. Но няма. Няма. Ще се върнем на тебе. Любопитно ми е дали си фен на футбола. Това исках да те питам. Имаш стойка на футболист и ми е интересно дали си ходя. Стойка на футболист? Да, така в кръчетата, така ставаш за мача. Джия, видяхте, че тичаш от огъня. Аз обичам, т.е. спортовете, които така са ми при сърце, колоезденето и плуването. Колоездане и плуване. Да, в смисъл. Това обичам да правя в свободното си време. А да гледаш. Аз питам да гледаш. А да гледам сега с футбола, имам някаква история. Не съм фен към днешна дата на футбола, но на времето дори залагах много на. Ники, на тебе всеки продоволствие ти е познато, май. Ти си судомис. И не, знам, не че судомис. Имах една печалба, която заложих на времето в английското първенство на Нюкасъл, моят тогава любим отбор. Браво, купих, и на Бербатов беше. На майка ми перални. Толко ли си ударил, бе? Някакъв, между другото, аз ще разкажа една страшна история. Баща ми залагаше така на еврофутбол и майка ми вкъщи сме. Да, точно на тая игра. Да, майка ми не залагаше, баща ми слагаше еврофутбол там на фишовете и един ден нещо беше решил съм айтап и вика на майка ми, ай, Анки, кажи сега ти тия мачове. И спомня, че стигнаха до един матч, който беше Реал Мадрид Депортиво Ла Корунья за купата на краля, там футбол. Той казва, кажи ли сега това матч? Тя ви каже, ще бие Депортиво. И той такъв, моля, Депортиво не мога бие Реал Мадрид, особено за купата на краля. Не мога стане това. Тя ви каже, ще ги бие. Тя ви каже, бе, колко ще ги бие? Как свърши това? Тя ви каже, 6 на 1. И той казва, Реал Мадрид 6 на 1 да падаш. Матч свърши 6 на 1 за Депортиво Ла Корунья. Ама заложи ли той? Не си спомням дали го заложи така. Не. Това наистина се смееш. Доста това трябва да се смееш, но това като е сега, развиш такива Родопа Смолен ще бие Man United 5 на 4. И с драма. Не, на времето действително ги следях поне английското първенство, немското първенство. В смисъл тези, които най-вече бяха в залозите. На Бербатов любимен отбор е бил Нюкасъл. Виж ти как си ти се запалил по тия неща. Ама сега ти... не помня защо точно той им беше любим, но по някаква причина. Алан Ширър, някой имаше им футболист Алан Ширър. Жестоко. Абе, ето сега, кажи ми сега, какво правят климатиците, така се разбираме, че се казват. Не са метеоролози, не са синоптици. Какво правят климатиците в Англия? Какво им казват тия хора? Там се вали. Там трябва да е, времето трябва да е не като нашото. Понеделник, вторник, сряда, трябва да е понеделник. От 1 до 3, от 3 до 5, от 5 до 8.
от това шибано английско време все още ме боли кръста. Верно. Да. Аз си мислиш... Аз имах един период, в който ходех на студентски бригади. Всеки може би или повечето са да. Минали този период. Бях в Англия 9 месеца, от които няколко ягоди месеца брах ягоди, да. Човек. Естествено, клекнал, ягод. Вали дъжд си ебал майката. Абе, кажи го спокойно. Да, както и да е. Клекнал, вали си ебал майката. Вали ме, аз нали както съм клекнал, то ми е гол това кръста. От тогава ме боли. Няма оправия. Какво ли не съм се опитвал да го лекувам. Сега разбираш и баба ти, защото ти казва, загащи са, Ники. А, загащи са. Защото на мен се казва, загащи са, Ника, тук горе ти не стинат бъбреците. А те си истинали тогава бъбреци, кокали, нещо, коста, ако истина си е чудо. Колко си изкарал 9 месеца? Къде беше? В Норич. В Норич? Е, в околностите на Норич. Да, да, да. И там си брал ягоди. Ягоди, малини, картофи събирахме. И какво забогатяли? Ами всичко профуках. Естествен. За пътувания. Естествено. Защото аз бях, нали, за пътувания, това е добре. Една година в Англия, т.е. там колко месеца, след това на следващата година покотил в Съединените щати, там, където профуках също пари. Ами там пак такъв студентски стаж, да. Бригада, както искаш го наречи, в един ресторант. Да. Вичах смени там от... Сервитьор, барман, на... Не, потвач, бях на един компютър, мяч. Определях смените на някакви тинейджърчета там. Мързелищни американчета. Ти ще работиш повече. Пици съм правил там. Върно. В смисъл всичко правих. Колко работи работеше? Хората, които ходят на бригади, повече работят, повече работи. За много малко време там работех две работи. Втората ми беше в една от... Бе, в Макдоналдс. В Макдоналдс. Да. В една от... Абе, не съм в новата лизия. Бе, в Макдоналдс. Да, знаеш, не ме е страх от работата. От тази гледна точка. Да, аз това ще е, като ти си работил и такой, и такой, и такой, си брал ягоди и всички всеки работи. Но не съм забогатял и не ми е било това целта. Всичко профуках за пътувания. Аз питам, разбира се, питам майтъпчийски, защото, нали, хората, да. Които отиват там, викат, сега тук аз се прибера и... Ама и аз имах такива приятели, които бяха с мен там, те си бяха поставили за цел, сега трябва да си купа апартамент, кола, еди, какво си едиш, то си. От ягодите. Абе, пич, сега си, да. Тука, пътувай, сега си тука в тази Америка. Човек е на път. Човек е човек и човек е жив, когато е на път. Да. Така, че... Защото всичко, като удъртееш някой ден като мене, без да ти личи. Ти остават тия спомени, да. Тия моменти, тия тръпки, нали, от репортажите, от пътуванията насам натам. Всичко останало са ни неща материални, които... Да. Мислил ли си го това, че след време ще си пускаш ти неща, ще си копали как си изкарах? Лошото е, аз споменах, много малко неща от всичко това съм си архивирал, което е голяма грешка. Е, някъде се ги има нещо. Да, ще ти свърши вече, работа то, да седнеш. Този интернет свят. Да си сипеш и да кажеш, днес ще гледам такъв компилация, примерно, къде съм бил, такова. Е, такива неща, да ги гледам и да викам, гледай, и това изниква спомен, си богат, брат. Това е жестоко, тия пътувания. И аз това се радвам на нашата работа, че ние освен, че ходим, нали, да пеем и да се забавляваме с хората, ние мога да пътуваме, брат. Всяко едно пътуване. Имам чувството, че някъде там се намира моето зарядно, брат. И като тръгна, штрак в зарядното. Включваш. Да. И като се върна тук, да, нали, изпиваме. Но имам нужда да се зареда. Да ида някъде, да съм на път, бе. Да съм на път, да гледам ако трябва през прозореца. Да хода някъде по някой Балкан. Да седна до някой язовир миризлив. Нали? Да, бе, да си говориш с някакви хора в Балкана. Или с фенове, да. Нали, в твоя случай. Абе, сега се тая. Въпросът е, да срещнеш друг свят, някакъв друг свят. Много се радвам, че в България сме много пълни, брат, на всичките тия неща. На Балкан, на река, на язовир, на поляна, на тучище, на равно, на всичко има. Има яд на всеки, който не може да го оцени това нещо. Какво богатство имаме ние около нас? Всичко ти е на 5-10 км, имаш всичко. Ето това е. Е, тая магия. Ами, ето, кара ти се ски, Витоша на 5 км. Да. Ски писти, каквото искаш. Морето ти е на 5 часа път, примерно. Пища на жена ми тук от един месец и викам, жена, искам сняг, бе. Викам, искам сняг, тя няма какво направи жената. Викам, искам сняг, обади се на Ники Васюковски, кажи му да вали. Викам, искам сняг. Бъдухаме там фронта. Да, да пущи някакъв пасат, мусон ли, какво ли, нам нещо да додуха малко сняг да дойде. Ми то Коледа много, няма сняг, брат. Обаче си викам, гледай сега какво щастие. Тук е 15 градуса. Аз обаче имам възможността да се кача в колата и след 15 минути да съм на сняг, брат. Там, където има половин метър. Да, да. И отидохме с жената и пия чайче в хижата. И веднага ми стана Коледно, разбираш. И си, останахме с жената 2 дни и си викам, ето ти е Коледа. Ето, само се придвижи. Колко държави ти позволяват това нещо? Да имаш толкова високи върхове, че да си има сняг. Да си има реката, да си има язовира. Да,
мани майтапа, ми, то, зелени поляните. То Коледа, то за те зелени поляни. И ети, има всичко. И съм много щастлив, и съм много щастлив, че ти я обикаляш тази държава. И освен, че ни казваш времето, имаш възможността и да ни покажеш нещо и се възползваш от това. Ти си от ония хора, които се възползват от, от възможността, която им се дава по правилния начин. Това е get the ball and run with it. Ти това си направил. Точно. Ти си хванал топката и айде сега към тъчдауна, разбираш, и наистина тичаш натам. И това е много вълнуващо, като те гледам и че хората, навънка, и това, че хората, поне хората, с които съм комуникирал, се палят по тия неща. Много, ето отида някъде, да, някакво място, което понякога е по-трудно намираемо, но хората почват, търсят. Да. После ми пишат, аз бях там, беше бати якото. Ето. Има един такъв случай, пак една бабичка. Да. Само, че мои приятели бяха срещнали към, отивайки към пещерата с дървото. Там горе-долу по твоя край. Да, там в моя край. Така. Та мои приятели срещна и някаква баба, която вървяла към тая пещера и си говорила. Те чули просто как са минали покрай нея. Да. Ей, Василковски, Василковски, къде ме прати Василковски? А тя дървява по тебе, там да види пещера за работа. Сега, аз във филмчето, което бях направил, нали, изрично бях казал, стръмно е, сипе и не знам си какво трудно е. Обаче бабата си е харесала мястото там, пещерата, дървото, не знам си кой. Иска ли да го види? Между другото, аз наистина. Човек малко понякога така тръгва. Това ти е пишман туристите. После отварят работа, да, на планинските спасители. Става шоу после. Става шоу, шоу. Между другото, понеже ти го каза при малко, аз съм от Враца, то е ясно това. Ето с това момче там Симеон. Ние сме израснали и сме от Враца, там е ни блокове. Но нашите блокове, ние имаме щастието да са буквално на 5 минути пеша от дълбоката гора, човек. В смисъл, блоковете са почти в гората, разбираш. И... Това е там към Врацата някъде. Да, то там всичко е Врацата. Да, там да е вид, да, защото да. Там почват. И ходехме в Балкана и сега ще скажа една история с нашия приятел Дитко. Нашия приятел Дитко, жив и здрав, да не е Дитко, има детенце, то да може жив и здрав. Ние сме много малки. Аз съм живял във Враца от трети клас. Значи това се случва бебета, бе, брат. Ние сме някакви тъпишони ужасни, някакви глупави. Ще ходим ние в Балкана, казал ни един приятел Бакшиша. Що за име? Големия бакшиш, че тия са големи и малки. Големия бакшиш ни е казал, че там има много интересно, страшно, има един сипе и много готино. Дай да вървим. Това няма дали го помниш. И ние отиваме, човек, сипей. За хората, които не знаят, ти знаеш, че го казва много. Хората, които не знаят, сипей е много малки камъчета или такъв размер камъчета. Ето така. В Балкана и тук няма нищо, никаква растителност, нищо няма. Има само камъни в продължение на 50-100 метра. Ужасно е. Има и дълбочина, защото отдолу по тях има още камъни и това нещо е като лавина. И окуштиш ли положението, става страшно. Точно така. И ние се качваме горе на сипейте и какво решаваме да правим ние? Ами много са и сипейте, ще слизаме по сипейте. Как ще слизаме по сипейте? Аз го виждам това нещо и си казвам, аз не слизам по сипейте. Правете каквото искате, аз сядаме тук на една скала, във Враца имаме щастието да има скали, на един огромен камък. Огромен, огромен. Сядам аз на камък и към, качвайте се. Те се качват нагоре, човек. Става много високо. И аз ги гледам, викам, майко мила, викам, некой, ако не умре днеска, те пана. И оттам тръгват да слизат. Слизат бавно. Спускат се с крака. Обаче не става. В един момент краката ти тръгват по сипея. И виждам Дитко как тръгва по сипея да тича. Ето така е! Разбираш, ето така е! И в един момент той почва да тича и да се смее. И аз викам, о, засмя се, това няма да свърши добре. Викам, що му и харесва, това няма свърши добре. Обаче той се забавлява, но е на 100 метра от... Не, повече. От моята скала, на която съм аз долу на равното. И виждам само това търчане. И в един момент, докато той тичеше вече по това, вече няма спиране, виждам ръцете му правят така. И в един момент вече като видях краката му да се показват над главата. Отзад викам, край. Викам, край тук ще е. И оттам като... Просто вече краката не можаха да стъпат. И посипа я е така надолу, надолу. И ти се биеш в камъни. Това са камъни. Главата, врата. И взе я прави кълбо. Една минута сигурно се върте. И в един момент стигна, вече стига до мене. И ще спре некъде. И това некъде беше в моята скала. С скорост, той беше като гума. Дум! Така се удари в скалата. И се слеч, човек. Целият в кръв. И припадна. И аз викам.
Викам, аз казах ли, викам, че някой ще умре тук. Не, човек трябва да си знае възможностите. Казвам глас, който трябва... винаги рискува. Много, много трябва да са внимателни хората с планината, с малките деца в планината. Трябва да са много, много внимателни. Не забравяй, че това се случва на километър от нашия блок. В смисъл, ние виждаме терасите. И въпреки това, ние сме децата от, на тия родители от този блок и ние ще се убиеме всеки момент. Ние го хващаме, дигаме го, той е припаднал, той е целия в кръв припаднал. Водиме го към блока и мислим през това време, какво да кажем? Какво ще кажем? Това дете, ние не знаем дали е жив. Между другото, ние се отказахме, че е жив. Защото ние сме малки, ние не знаем да проверим дали е жив. Ние се отказахме, викаме ми, това беше. И аз бех, полудяхме тогава, защото току-що видяхме смъртта си, смъртта на един наш приятел. Обаче трябва да го заведеме додолу. С ясната мисъл, че ние носим тялото му. Ужас, деца. Носим го, ревеме, то е чудо, брат. Направо ужасна ситуация. Стигаме до блока, той не мърда. По едно време се събужда, той се събужда точно пред входа. И ние сме такива, а той ние го носим, така. Той е дошъл в съзнание. Дошъл е в съзнание след сигурно половин час носене. Събужда се, поглежда ни и казва, кажете на мама, че паднах от джанката. Той е целият в кръв. Трябва да си паднал от секвоя джанка. И да си съвръщал и пада си падал. Ох, ние се смеем. Обаче вика, кажете на мама, че съм паднал от джанката, при което ни отваряме вратата. Чак, леле Валя ни отваря. И какво станало с това? Майко ми е от Диляне! При което ние казваме, ми той е паднал от джанката. И тя вика, добре, взе го вътре, нали, всичко окей. Там оправиха го. И срещам Леля ти Валя след 30 години. Нали, след 20, примерно, колко са? Да, 21 години. Ние сме били на 9. 21 години по-късно. Срещам, вика, Леля, Валя, вика, маве, Дилян каса приби тогава. И тя вика, да, вика, как му така, вика, целия беше в кръв. Вика, мале, мале, вика, ужасна ситуация. Вика, и ние викам, къде да очакваме, че така ще стане? И тя вика, откъде знаеш, то са клони, той е дете малко и аз такъв. Викам, какви клони, бе? И тя вика ми, нали беше паднал джанката? Викам, каква джанка, бе? Викам, седни сега ти разкажа. И след 30 години разказах, че всъщност не паднал от джанката, а паднал от скалите във врат. Аз съм паднал с колелото от скалите. Но все тая. Но викам, не падна тя, вика, малем, вика, то ще го прибия. Вика, той вече е дръд, вика, на 30 години нещо, моля го бия, вика сега. Вика, верно ли е паднал от сипея? Да, паднал от сипея. Планината е много опасно място. Да, оттам дръгнахме, че човек трябва да внимава, трябва много, да си знае да. Възможностите. И... просто във врата така приключат историите. Винаги с много смях и нещо. Но, трагично ли е? Смешно. Значи, нямам ти колко време изкара там. Къде? Като, е, във врата, не кажа, че си бил сега. А не, аз редовно ходя там, просто чаках някаква командировка преди известно време, стоях 3-4 дни. Нали? Обади ми се някой път, че те заведа на някакви страхотни места или поне ще ти се обада да ти кажа къде да отидеш, дето е като приказки. Там има места, които си ги знаем само ние врачаните и тия от екопотеките казват там да не се ходи. Но ти казвам, ще ти кажа такива места, че отидеш и ще си... Ле, това е като извадено. Аз покрай моя поход там към водопада Боров камък, да. Там кривнахме там е някъде красиво. По някакви пътечки, такива, дето да. Не са препоръчителни. Да. И много там е така попаднах на някакви космически красиви местенца. А, това е... Ето, Дули днеска върхована форма. Браво! Пускай! Пуска. Аз съм фен на стадионите и ако има странни места, които има стадиони, да, е, това е, не всъщност, това е Лакатник. Това е стадиона на Лакатник, погледни колко е красиво, виж скалите горе, човек. И да стъпиш, да риташ на такова място, това, погледни какво виждаш. То тревата красива, зелена, всичко е много хубаво. Искърското дефиле е изключително и между другото, понеже ти си фен на влаковете, и най-вероятно си минавал там с влак. Ти се качвал там горе. Това е една от линиите, която препоръчвам на всички да минат с влака, да направят едно Мездра София, София Мездра. Да, с пътническия влак, по-бавничко, такова да се порадваш на... Да, за да видят. Това е изключително красиво място. А ти си фен на влаковете? От всичките места, от всичките неща, на които хората могат да са привърженици, ти си привърженик на мотриси Шкода. Просто знам, само тази фирма знам за влакове.
Наистина ли? Аз съм управлявал локомотив. И си карал като малък. Серия седмица. Да, карал те си като малък. Едни стари. Да. Стари руски зверове, които са 2000 кони или там, не знам, сега не съм чак толкова навътре с двигателите. Серия седмица локомотиви, както и да е. Ама малък съм бил, просто дядо ми имаше приятел, който беше машинист и ме вкара в и ти се запали кабината по... и нещо ръчках някакви там. Да, по влаковете. Ама теб, което ти харесва се запали локомотива, тогава, но... едва ли са купетата, по-скоро влаковете. Самия локомотив, локомотив, ако го погледнеш, той, формата му е много такава. Мако е страшничко. Поне мен ме, да, е впечатлява и респектира. Но фен съм, да, фен съм. Ето на влакове. Ето това е този стадион, де ти казах, на Гарабов стадион, от двете страни са скалите. Изключително интересно. Та черната скала, та черната черта е водопадче. Ето тук има едно малко водопадче. Това е велико място. Да, аз на другия стадион съм ходил. Този така в Лакатник. В Лакатник. Този е в Бов. Погледни. Глей къде са, глей. Леле, мале. Много е красиво, да, запустяло е, обаче много красиво и точно след него отдолу е селото, гледката е страхотна, много красиво на място. Този стадион е много по-впечатляващ от някакви сега по европроекти създадоха. Това казвам тук. Стадиони и такива ред, никой не ходи, обаче са дали милиони, милиони. Там десетки, да, милиони, за да ги направят. А това, човек, между скалите, поне даже тук точно това обяснявам, помнете, да, колко е красиво това е, поляна между скалите, която природата е направила, гледай какъв стадион. В Португалия има един стадион, стадиона на Брага. Зад едната врата има една скала, която очевидно човек е направена от някакъв завод за камъни. И сега това е един от най-красивите стадиони. Слагат го в топ 10 на най-красиви стадиони в света, затова че отзад има скала. А ние го имаме като даден. А ние имаме две скали от двете страни и е толкова красиво. И тук има река. Как да им обясниш, че там има река? И отзад водопад, а онова с пет камъка отзад, най-красив стадион в света. Ето това е красиво. На мен това ми хареса. И погледни колко е близо до игрището, гледай. Колко е близо до... Това е английски тип стадиони, дето ти си бил в Англия, там без писта, без такова, усещаш спорта, усещаш го на място в футбола. Много красиво място. Препоръчвам на всеки един да отиде от там, само за да го види и да си изкараха. Това е окосено от трева. Това трева е окосена от крави. И си личи. Да, то по стадиона имаше остатък, имаше остатъци от кравите. Да. Ама това е част от, това е част от играта. Между другото, дай се върнем на влаковете, за да ти кажа нещо свързано с тебе, с ММ и влаковете. Ако беше останала телевизията ММ, ти щеше да станеш музикален директор там. Програмен, нали така му викат са. Програмен директор. Да. Никой не ме е влечало нещо да стана. Няма значение. Директор на нещо. Любовта ти към мотрисите щеше да направи такъв директор. Казвам го, защото сега. Чакай сега. Казвам го, защото сега директора на The Voice, програмния директор, е фен на влаковете. Той от Бяла Слатина. И сега ти щеше да си директора, фен на влаковете. Чакай, и директор сега, на музикалната. Кой е този човек? Андрей Деновски. Той е фен на влакове. Той ходи до Италия да се вози във влакове. И един ден му гледам една снимка в Инстаграм и му викам: Андро, къде си? Той е в Италия, воза се, вика, с влак. Викам: с кой си? Сам съм. Викам: чак па такава любов към тия влакове. Те правиха едни турнета, Coca-Cola тур се казаха. И ние сме в Русе, човек. И аз тръгвам от тук и там има някакъв казус с сцената. И той е програмен директор. Аз му звъна, викам: Андро, викам, тук на сцената еди, какво си? Викам: ари, идвай. Той вика: каква сцена? Той каква сцена? Вика: аз пътувам, вика, с влака до Русе. Отивам, вика, сега ще дойда. Викам: как с влака, бе, човек? Ела, викам, имаме концерт. Той пътува на всяка с влак. Има някаква романтика, някаква магия в това пътуваш с влак. Със нещо сигурност не е най-бързия начин да стигнеш от точка А до точка Б. То може би вече не е и това целта. Но не е и това целта. Да. И може би тук целта на железниците в България е точно да експлоатират подобни маршрути. Да. Живописни маршрути, туристически маршрути. И според мен е туристическо, да. Което не знам, дано им дойде факъла някой. В Куприщица е много красиво, там е малко сложна гарата, тя е на 5 км сигурно от Куприщица. Да. И един ден, пътувайки за Куприщица, е така пак на разходка с жената, гледам. Сигурно имаше 300 човека. Брат. Ходеха от гарата нагоре по пътя за Куприщица. Спрях, взеха 13 няколко... км. 13 км ли? Взех няколко, казаха, че влака е дерелирал. Аз точно там се е случвало преди години. Беше влака спрява в тунела вътре. Ужас. Че беше преди Куприщица и там 2-3 часа вътре в тунела. Няма дерелира ли? Какво направи този влак тогава? Няма мърдане. Ники, искаш един ден това лято, но ти си много зает. Ще си намерим време. Ти си много заед, ама все пак аз бих искал да го направим. Това би било много хубава идея. Аз и ти да се качиме на влака Ориент Експрес.
О, да. Искам да го направя. Къде минава Ориент Експрес? Ориент през цяла Европа. През цяла Европа. Да. От Истанбул. До Истанбул, да. И не знам в онази посока докъде стига. Белгия или стига до Англия под Ламанша сега вече с влаковата линия под Ламанша. Но би било, не би ли било интересно да тръгнем от Лондон и идем до Истанбул и да направим един едно кратко филмче, не кратко. Може да направим серия. Да, мога да направим едно филмче как тръгваме от Лондон и стигаме до Истанбул, да викат. До Истанбул по Ориент Експрес. Би ли бил на вид? Супер яка идея. Дули, записвай си, защото аз... Ориент Експрес. Не, това е много добре. Браво, ето за това говорим. Ориент Експрес има цигари, не, да не ги пуснеш тъх. Некога като пушех такива цигари, един път си купих Ориент Експрес цигари, дръпнах един път и дробовете ми станава на слива. Направо ти казвам, брат, какво има чувство, че... Те са страшен дизел. Страшен дизел, да. Това е дизел Ориент Експрес. Май ги не вече тия цигари. Но да, ако успееш да покажеш Ориент Експрес. Запиши си, искам да направим пътуване. Подобни филмчета съм гледал за тази транссибирската железница. Там е студено, няма да ида. Там отиди с друг влогър. Руси. Намери си ютубър друг. Но да, по този начин направено. Срещаш се с някакви интересни хора, които, нали, си говори с тях по пътя. Виждаш някакви неща, които... Да, аз не знам дали имаме време да спираме и да тръгваме наново и да правим такива. И аз не знам неща. Графика точно как е, но да, той не е от този типичния влак, дето кара по някакво жули такова постоян. Жули. Да, нон-стоп. Спира, да. Защото тук, като минава през България, да речем, спира в Русе, стои примерно 2-3 часа или не знам да. Колко време, после на други места и така. Ето такова искам. Да направим с тебе видео от Лондон. Ориент Експрес до Истанбул със спиранията и на всички спирания да правим нещо. Да има нещо на спиранията. То не да няма какво да се прави. Да, нещо трябва да има на спиранията. Дули, искам да провериш как стоят нещата с Ориент Експрес и там с билети и такива неща. 1900 лева билета. Супер. Да намерим, да вземем два билета Ориент Експрес. Да. Мечталното пътуване. Значи то си има такива мечталното пътуване Ориент Експрес. Да вземем такива билети, да се разберем с Ники кога може да си отдели, предполагам, седмица, не знам колко ще е този път. И да тръгнем от Лондон, да достигнем до Истанбул. Или да слезнем в Русия и се прибереме. То мина през София. София. А, така и да спреме на София. Не, ако ето, не че го е имало. Не е през София. Ето го. Има и през София. Може. А, чакай се, Букурещ. По-скоро върви. Един имаш от това да. А, да, може и да минава през София. Не му знам точно разписанието. Е, какво ще ми минава през Белград такова? Искаме там ти Мишуара. Последно като мина тук беше Русе, след това Горна Оряховица, Велико Търново и надолу там към... До Истанбул. Свиленградската. А искаш ли да стигнем до Варна и оттам с кораб до Истанбул? Още по-яко. Ето така. Ето така искам да го направим. Ориент Експрес, Лондон, до Варна. Ако има до Варна път, ако не, си минаваме през София и да стигнем до Истанбул и да го направим това лято, пролет, не знам кога, аз не знам как са нещата изобщо. Ще видим с времето как са нещата. Ти ще кажеш какво е времето. Ти ще кажеш какво е времето и ще кажеш дали имаш време. Ще си вземеш една отпуска и си отделим една седмица и ще го направим. Дали си окей? Окей съм. Сега в момента трябва да вземем едни билборди за Цариградско, което Дули изобщо не е понечил да направи. Взе ли билбордите за Цариградско? Нищо не си мислил. Сега те е срам тук да кажеш пред Ники. Смислили сме го. Билбордите няма свободни, но сме го измислили. Така ли? А сега ще бъдем живи билборди. Мати май току-що разбра. Но съм сигурен, че го каза в множествено число. Да. Мати, значи ти освен диджей, сега ще си билборд. Добре. Ти ми купуваш халата, защото те знам какво мислиш. Не. Искам, обещал съм на Ники Илиев, който беше гост съвсем наскоро, че ще му направя два билборда на Цариградско, в които казва едни негови мисли, които са абсурдни мисли. И искам да ги има на... Да, ако ще и за ден, просто намери начин, искам го на Цариградско това. На Цариградско искам да напишем едни негови мисли на това. И с теб искам да отидем на Ориент Експрес. Да, искам да отидем лятото на Ориент Експрес. Какво да направим? Що да не искам, бе? Що това, дето ти го казах, е само за един ден пътуване. Как един ден пътуване? И аз тук, като гледам цените...
Един ден пътуване от Лондон до Варна? Не, няма такъв ден. Един ден само да се един ден да се возиш в този влак струва толкова. Е, струва колко? Смятай една седмица, ако... 4000 лева! Ще намерим спонсори. Е, гад! 4 бона! На ден! Няма значение. Ще го направим. Ще го сметнем. Ама го пак сметнем. По-влиза. Това сигурно влиза вътре. Ядене, пиене... Според мен даже няма и каюта. Проститутки има. Ако каза, ето край, до тук беше варианта, ще нами да ме пусне на това. Приключихме. Може да е Ориент Експрес, All Inclusive някакъв там. Това е 3900. Абе, стой си там, да видя. Ето, имаме. Тук са. Пътуването до Истанбул, например, ще ви струва... Добре, няма хуй. Дай отивам от септември до добри. Ще кажа, ще да, ще направим едно за... септември, добри ми ще... 5 лева и 25 стотинки. 5 и 20, ето. Добре, очаквайте! Ники Василковски и Тото Ориент Експрес септември, добри ми ще. Пътуването до Истанбул, например, ще ви струва по 47 650 долара. Или над 80 000 лева, докато луксозни апартаменти се предлагат за... Моля... А там ще живея ли? 150 000 долара или 253 000 лева. Майко, цял вагон ли ти дават? Да. Е, извинявам се, но за това трябва курви. Дневна с тия пари. Тия пари трябва да има курви, брат. Брат, ти трябва да са много златни курви. До пътуването... Да, пътуването не е ефтино. Ужас, да. Но също може да се каже като за... Бе, от тука, ти си тия суми, бе. Добре, няма хуй на Ориент Експрес. Видел съм. Какви спонсори, ако намерят толкова пари от спонсори, тази си направим септември добри неща. Или да направим някакво... Искам да направим хубаво пътуване с влак с тебе. Наистина по някакви интересни места, където да спираме и да пътуваме. Просто искам да спираме и да пътуваме и да оставаме там. Представи си го, тръгваме София, спираме в Копривщица, оставаме ден там. Пътуваме до... После на там Аре Карло Калофер няма спираме, че са близо, после спираме на Сливен, оставаме ден там. После пътуваме до Бургас, оставаме ден там. Да си направим български Ориент Експрес. Има такива маршрути, да? Да, да направим български Ориент Експрес, да качим на тесно линейка некъде, да чистим снег. Едно място единствено. Има само едно място ли? Една тесно линейка остана, съсипаха ги. Да, покрай Велинград. Ликвидираха ги. Коя? Та, септември добри неща. Септември добри неща. Ето да пътуваме с тесно линейка. Това ми е любопитно, интересно ми е. Добре, че там е едно момче, Кристиян Ваклинов, жив и здрав, да е, дето е запази. Тоест, по негова инициатива там се запазиха тия неща. Чакай бе, това... То ще излезна, че е в ония край с Боби Ваклинов, сигурно са и рода. Абе, нямат рода. Не са един род. Сетил си се да го питаш. Как не? Да. Искам да направим едно такова нещо. Не знам как ще го направим, жени ни гледа. А че се сетих, смятай, имало е теснолинейка от град Рила до Рилския манастир. Представи си ония красив пейзаж да минава влак нагоре. И е разсипано това нещо, човек. Защо са сипани тия... Червен бряг, Оряхово, мисля, че също имаше... Да. Дали така беше точно маршрутъл нещо? Червен бряг, да. Червен бряг, Оряхово. Не знам защо са разсипани. И аз не мога да се отговоря на този въпрос. Еми сигурно са спрели да ги използват, бе. Или са станали скъпи за да го амортизация. Обаче това е вариант да направиш най-бати атракцията. Туристическа сега, атракция. Сега. А тогава по това време сигурно не им е хумвало изобщо за туристи. Да. Сърбите, що са си запазили Шарганската железница? Защото не са в Евросъюза. Те са, та Шарганската железница е изключително красив живописен маршрут и влак, но тя е 15 км. Да. И ни 15 км. Ама готино. Ама готини. А ние имаме 125 км септември Добринище. Да. И пак имаше един период назад годините, когато БДЖ искаха да го... Тоест държавата искаше да го закрие това нещо. Да го закрие. Ако? Аз, край, аз го измислих как спасим български държавни железници. Ако направят тази теснолинейка септември Добринище да върви от дискотеката в септември до хепито в Добринище... Това ще стане. Ако накрая на последната гара има ресторант, къде са наедат, и не само да са наедат, да може да си направят селфи в него, съм сигурен, че е така ще е по тази линия, брат. Ще върват тролей един след друг. Имаше една инициатива преди години, правих репортаж за нея 8 декември в теснолинейката. Беше пълно с студенти. Страшна емоция. Върно.
Ето това е една така инициатива, която Евала тогава, БДЖ и това сдружение, което поддържат с нолинейката, да, направиха страшно събитие. Интересно. Сега, верно, че вътре доста алкохол се изпи, което може би... Ники, врати, врати. Случай, между другото, така е, брат. На хората, които се занимават с времето, трябва да употребяват алкохол. Според мен е така. Аз така. Абе, то от всичко, което не, казах, тук фефир, човек си каже, да, то е парти пияницата. Не, не, не. Не съм чак толкова. Някой път като повече, ти хрумне. Карам постоянно. Е, така се седно. Кажи какво е времето и накрая кажи на здраве тото. На здраве. Да си го изрежа, да си го пусна един път тук, като ми някой друг на гости му казва, виж сега какво стана. Каза ли Ники? Айде, днеска ще е хубаво пивко време, моля се, утре, не знам, ще кажеш и времето утре. Утре, ако казваш времето, кажи ще е хубаво, студено време, пивко време, на здраве тото. На то доста пивко ще стане сряда четвъртък, като свие до минус 12. Колко? Минус 12? Тук София ще е минус 9, ама е Трънско-Драгоманско минус 12. Ето много далече. Не е много далече. Не, това ти казвам, не е много далече. Това означава, моля ти се, тогава ти е момент. Тогава ти е момента да кажеш, сега е време да си стоите вкъщи, да си сипете по едно хубаво пиене и да си гледате телевизийка. Е, сега след времето почва филмче. Тото на здраве. Да зна... Времето е пивко, тото на здраве и после ей, какво си? Очаквам. Ще гледам, ако трябва се обада там на процент, че кажа, пичове, ако не кажа, тото на здраве, повече няма дов нова телевизия. И той, и Стефка... Тя не е Стефани, извиня, казах и Стефка и казах. Стефка и другите всички. Един ден си изберете, в който да приключи с тото на здраве. Трябва да ѝ кажа, тя утре е първа смяна. Тя е първа смяна, да. Тя е втора. Да, е така. И втората му по обед. Ще кажеш, тото пие едно и леге. Вечерта, не бе, вечерта точно. Хората вечерта. На масата и хоахо това. Да, да си го снимам и да си го пусне тук в предаването, как Ники каза, времето е така, добро е за пиене, тото на здраве. Това ми трябва, ще го направиш. Ще го направя. Обещай ми да е. Ще го направя. Слагайте обещано. Слагаш обещано. Цън! Да върнем ние господарен ефир. Куда добре. Ми ако, благодаря ти, Ники, на здраве на теб. Благодаря, че ми беше на гости. Поговорихме си много благо, много яко и... И много... как да кажа? Пивко. А аз пък трябва да кажа, че това е, може би, не че съм участвал в кой знае колко много интервюта, ама най... освободеното интервю, което някога съм правил. Тоест, то не е интервю, то е разговор. То не е интервю. Аз ти казах и горе, си лафи ме. Не знам дали, защото ме хвана в... Ама не, аз съм... А са извинения ли търсиш? Не търси извинения. Моля да се стигнахме... Някакво депресивно състояние съм последните... Верно ли? Може би 2 месеца. Не знам защо, нямам обяснение. Може би е нещо, звездите ми говорят там, това, нова, някакви влияния. Да, не, да, да, не, мен климата много ми влияе. Мен, ако ми е студено, дъждовно, копле съм, аз съм много депресивен. А мен ми влияят магнитните бури, по принцип. И мене ме джаскат. Мене ме бият ето, когато е дъжд. Малко ти е пиенето. Ето това, да се размагнетизираш. Дори много често се е случвало такова, ме боли ме глава цял ден и накрая се сещам, бая да видим тук има ли някакви... Има ли изригвания. Смущения, да. И хоп, то буря, гърми си. Аз съм също много усетивен на това. И мен също много маджаска. И тебе, нали? Да, тия хора се казват метеочувствителни. Метео. Метеочувствителен. Това не е добре. Не е добре в тия съвременни години, в които се ебава мамата на климата. Не е добре да сме такива. Ще вдигаш градус, ти решаш. Ето! Каза го! Добре, благодаря ти, Ники. Изкарах си невероятно. Ти си последното нещо, което ме вълнува в телевизията. Моля те, развълнувай ме, като кажеш. На здраве тото. Ще го кажа. Права ще умра от кеф. Дами господа, на гости ми беше Ники Василковски! Благодаря ти, Ники. Добър вечер в това бяло, студено и пивко време. Специално на здраве, които в този късен час все пак все още си пиват. Специално на здраве на Тото от Скандал, на който обещах да го поздравя с, точно с пивкото време тази вечер.